По принцип сесията ще бъде много интересна, защото реално показват се три конкретни стратегии и мисля, че относно за майндсета, че ще изкоментираме някои неща, които засягат пряко всеки един от нас. И мисля, че ще отговоря на някои въпроси, които всеки има, как да кажа, всеки има сам за себе си. Така че нека да видим. Така, ще се мютна, ще изчакам 2 минути и ще почваме, окей? Така, гледам, влезнали са няколко човека, вече мога да почваме, ако искате направо. Аз съм готов. Добре, значи почваме. Така. Добре дошли на всички за груповата сесия за февруари. Днес ще погледнем три теми. Първо ще поговорим за daily open-ите, след това относно майндсета. И третото, аз ако сега започвах, по какъв начин бих си нагласил нещата. Така. Значи първата тема е за daily open-ите. По какъв начин аз ги търгувам и реално каква информация може да извлечем от тях. Така. Значи когато гледаме daily open-ите, реално това, което трябва да направим, първо да наблюдаваме първия част от отварянето. Когато наблюдаваме първия част от отварянето, трябва да се зададем следните въпроси. Дали е силно движението в посоката, хикс или игрек? Имаме ли трендинг движение или сме sideways? Имаме ли волюм? И реално какво се случва през този първи час? Също така, къде е daily open-а? Дали сме в previous day value area? Какво точно имам предвид? Сега ще отворя trading view, за да мога да го изобразя най-добре. Така. Значи, когато ви дойде daily open-а, да кажем, между другото последните 2-3 дена имам много хубави примери. Преди да обясня за daily open-а, трябва да ви кажа следното нещо. Значи, по принцип, като знаем, че една цена 80% от времето е в range, това значи, че 80% от времето тя се ротейтва в previous day value area. Тоест, имаме да кажем previous day value area high, previous day value area low. И равно, примерно, daily open-а ще е някъде в този диапазон 80% от времето. Когато това нещо се случи, се очаква съответно и следващия ден ротацията на цената да бъде в тези values, така да го кажем. Тоест да бъде range, нали, на този принцип. Когато обаче, да кажем, имаме daily open извън тези валюта, дали е previous day value area low или previous day value area high, това случва, че цената, това значи, че цената се опитва да излезе от това валю. И рано ако се върне, се получава като failed auction, става просто daily open. Daily open, ако е тук, и PRSD value area high, ако е тук, равно имаме open извън value и имаме 80% шанс да се ротейтваме до PRSD value area low. Като го имаме това нещо на предвид, ще се върна от тук, за да мога да обясна конкретно. Но това, което искам да кажа, е, че 80% от времето ще имаме тези ротации в PRSD value area. И другата останалата част от времето, останалите 20% от времето, ще имаме трендинг дни. Тоест имаме балансирани дни, когато се ротейтваме в тези валюта, имаме трендинг дни, когато не се ротейтваме в тях. Да кажем,
примерно ето тук. Тук имахме CCV setup, който е следял чартовете, знае, имахме CCV setup тук. И съответно дори и ето тук имахме CCV setup. И също така и днес, но в момента е в период на разиграване. Но като цяло тези дни са трендинг, в смисъл не са балансирани дни. Докато примерно да кажем тук, това може, тези всичките дни бяха балансирани. Okay? В смисъл не бяха трендингни. Дори чисто визуално може да направите разликата между трендинг ден и балансиран ден. Когато говорим вече за TPO, ще влеза в много големи детали за конкретно на двете, но това не е темата на днешния разговор. Днешната тема е за daily open-ите и по какъв начин работят те. Така, пак казвам, въпросите, които трябва да си зададеме, е дали е силно движението в тази посока, дали е нагоре или надолу, имаме ли трендинг движение или сме sideways и също така имаме ли volume. И наблюдаваме какво се случва през първия час. Къде е daily open, къде е value area-та на предния ден. Когато наблюдаваме първия час от отварянето, равно наблюдаваме initial balance. Така, през първия час на трейдинг деня се формира initial balance. Някои от вас може да са го чували, IB. Стратегиите са формирани от initial balance и това равно формира баланса за деня. Трябва да имате напред, че daily open е 0-0 UTC time и това нещо нали, на всеки един на всеки един екченж. В смисъл, примерно при вас да кажем в България, примерно open е в 0-2 българско време. Също така трябва да се има предвид, че крипто е 24 часов пазар и някои от тестовете, които се получават, могат да отнемат една идея по-дълго като време. По принцип, тези стратегии, които ще ви покажа, идват от сток маркета. Това е теория от сток маркета. По принцип, някои от вас може да знаят, някои от вас може да не знаят, но моя бекграунд, по принцип, преди да се занимава въобще с крипто, идва от сток маркета. Оттам ми идва повечето knowledge и мога да ви кажа, че това нещо се прилага по принцип в сток маркета, но се аплайва и при крипто. И поради това искам да подчертая последната точка. Крипто е 24 часов пазар и някои тестове може да отнемат по-дълго. Примерно при стоковия пазар, да кажем, ако трейдваш US Market, ти рано ги трейдваш от 2.5 до 21, т.е. Някъде около 6-7 часа, т.е. нямаш 24. И заради това там нещата през този процес случват малко по-бързо. Така, относно initial balance, искам да ви дам един тип. В TradingView е много удобно направено, когато влезете на индикатори и цъкнете IB. Ще ви излезе initial balance. Нали, просто за пример да ви покажа. Това е overall high и overall low през първия час на деня. И това ви поставя initial balance. Дори чисто така визуално може да видите, че IB, т.е. първия high от първия час и low от първия час е нещо подобно на range. Okay? Чисто така визуално би трябвало да ви вправя впечатление. Просто да го имате на предвид и относно initial balance не е нужно да го правите ръчно, просто потърсете в индикатор initial balance и ще ви излезе. Някой да има въпроси за initial balance? Добре, питам нещо. Да. Това значи, че ако приемем, че отваряме в БГ 2 часа през нощта, до 3 часа това може да го гледаме, така да разбирам. Да, абсолютно. Първият час от daily open, да. Тоест, примерно в България е от 2 часа българско време до 3. Да, но... Да, автом... приемам, че тази цена ще се движи евентуално деня в тази зона. Нещо не те чух добре, извиняй. Моля, кажеш пак? Приемаме, че цената евентуално в следващите 7 часа, които ще се... Следващите часове ще играе в тази зона цената. Ами не бих казал, че задължително, просто реално това е инициалния баланс, който се получава и вече когато ще влезе след малко с обяснение за конкретните стратегии, тъй като това нещо играе конкретна роля при тях. Но е важно да се знае какъв е initial balance, тъй като това ни дава информация за конкретния ден и също така, пак казвам, може да служи като първо като range, второ, как да кажа, като SNR също работи. Да кажем, примерно,
ту-ту-ту-ту-ту-ту, е това нещо е тук, примерно сряда, може да видиш initial balance ти започва, нали, това ти initial balance, и цената целият ден през сряда е била в този range. Нали, да, разбира се, има някакви такива леки девиации, но може да видиш, няма, нали, да е picture perfect, но чисто визуално може да видиш какъв е range. Разбрахте, окей. Сега, относно видовете от отваряния. Никола, може ли да попитам и аз един въпрос? Да, разбира се. Initial balance на деня в криптото започва между 12 часа, 0 часа UTC и 1 часа UTC, която завършва. А за отделните сесии, трейдинг сесии, като Нью Йорк, като Лондон и така нататък, те, нали, също си имат отделен initial balance? Да, абсолютно, да. Имат и те собствен initial balance, но според мен там нещата, понеже сесиите, как да ти кажа, първо имаш Лондон, Нью Йорк и Азия, ти ако гледаш тези три initial balance, много, поне според мен лично, много информация идва и затова отбягам да го правя това нещо за конкретните сесии и initial balance. Поне отбягам да го правя аз. И също така имаме предвид, да кажем, по същата логика ние можем да гледаме не само daily open-ите, можем да гледаме и weekly open-ите. Да. В смисъл, примерно тези стратегии за daily open, нали, има някакви разлики от това да трейдваш daily open и weekly open, но теорията е сравнително една и съща. Така да го кажа. Доколкото разбирам, и за weekly теорията е една и съща, и за daily, и за отделните сесии. Пак ако влезнеш в предишната сесия, пак имаш 80% шанс за разиграване, както и в дневните, както и в седмичните. Така ли е? Или... Не бих казал, че така, защото сесиите се различават една от друга. Сесиите се различават една от друга и се търгуват по различен начин. Имат си различни специфики. И то не само от към волюм, не само, нали, от към initial balance, ами примерно от към трендинг движения, контрдвижения, ревърсали, смисъл не е чак толкова симпъл от към сесии. По различен начин се търгуват и мисля, че всяка една има своите специфики, не трябва да се подхожда към всяка една сесия, както подхожда към друга. Тоест, какво имам предвид, може малко така да объркано звучи, но имам предвид да кажем, няма да подхода към Нью Йорк по същия начин, както подхождам към Лондон. И абсолютно също и за Азия. Не подхождам към Азия по начин, който подхождам към Нью Йорк. Добре, а за уикли колко време е initial баланс? За уикли е просто първия ден. В смисъл първия, нали, на първия daily open. Първия ден. Да, в смисъл първия ден, който ти е първите 24 часа, фащаш high, фащаш low. Това ти формира на уикли. Да. Мерси. Някой друг да има въпрос за initial балансите? Окей, okay, значи продължиме към видовете от отваряния. Така. Значи, видовете отваряния са три. Имаме Open Drive, когато отваряме извън PreVSD Valuer-а и продължаваме в една посока бързо и с волум. Open Test Drive, започваме бавно, тестваме Daily Open, след това се появява Rejection с волум. След това имаме Open Rejection Reverse, когато отварянето прави слабо движение в посока Higgs, тества важно ниво и след това е силно ревърснато. Сега ще влезе в конкретики. Първото нещо, което ще погледна, Open Test Drive. Така, Daily Open-а, това е между другото най-популярното нещо в крипто, малко по-бавно е. По принцип в началото, искам да се фокусирате тук върху снимката, в началото това, което може да забележи, когато ви е Daily Open-а, не е респектиран, волюма е dead, абсолютно нищо не се случва. И след това вече се получава респект. Това е най-популярният вид Open в криптото. Това е което казах в началото, понеже е 24 часов пазар, някои неща, някои тестове се случват и отнемат по-дълго време, отколкото по принцип биха отнели. Просто защото е 24 часов пазар. Така, Daily Open е слаб, с нисък волюм, няма респект към Daily Open и когато се увеличи волюма, тогава се отдава възможност за трейда. Ето тук може да видите на самия скриншот, добавил съм волюма. Тук през цялата азиатска сесия няма абсолютно никакъв волюм. Затваря Азия. Ето тук някъде затваря Азия в този диапазон.
когато вече отваря Лондон, имаме един спайк във волюма и също така мога да видите големия уик на Daily Open. Okay? Това е първият голям уик с многото volume injection. След това рано имаме още два теста, които отново са с така бая инкриз във волюма. Надявам се да се вижда добре през Discord, мисля, че е хубаво качеството. Вие ще кажете. Вижда се, да. Добре. При мен се вижда. Окей. Okay. Така, значи рано в началото има доста чопи price action, в смисъл има уикчета, стопват се много хора и трябва да се изчака просто да влезе в волюм. В смисъл, когато е ниско ликвиден пазар, нормално да се получават тези неща. Предполагам, сте забелязали каква беше точно обстановката, като беше цената горе около 16-16-500, в смисъл просто нямаше ликвидност, няма волюм и съответно респектът е по-ниск. Като цяло теорията относно трейдване на този тип daily open е нещо подобно по начин, който се търгуват ордер блокове или сингъл принтове. И реално тази стратегия, тя не дава таргет, дава ви entry и ви дава инвалидация. Таргета се определя от контекста. Тоя пример е от вчера, така че много са пресни примерите и съответно това, което е плюса, че са пресни примерите, който има въпроси конкретно за нещо, мога влезе в Exo веднага да ви каже, да ви отговоря на въпрос, който имате. Относно order flow. Но това, което бих казал, че е най-ключово, волюма и реално кога влиза. В смисъл да кажем тук, мога да видите това, което аутлайнах. Азия мъртва. Няма абсолютно нищо. Затваря Азията. Отваря се Лондон и тогава вече идва самия респект на Daily Open. Това нещо, ако се търгува, имате напреди, че първо като инвалидация, ще ви е то лео. Нали, не използвайте нивото, използвайте маркет структурата винаги. Аз имам един въпрос. Да. Би ли пояснил малко повече с нещо като обективна метрика, ако има такава, относно как да различаваме е тук е low volume и е тук е high volume. То е ясно, че е контекстуално. Обаче колко повече трябва да бъде волюма, за да кажем ето сега влезе като high volume, сега влезе като low. Супер въпрос, супер въпрос. И веднага ти казвам какъв е отговор. Значи да кажем, тук в този пример, това, което мога да забележиш като индикатор при мен, волюма съм добавил, но съм добавил и EMA. Сега този EMA на самия волюм ти мога да го разтеглиш, примерно да хваща последните, да кажем, 24 кендала или последните 40 кендала. Зависи на какъв таймфрейм си. Това вече, нали, си зависи при всеки. Примерно при мен е 21. В смисъл тук последните 21 кендала ще ми хване, нали, като волюм. И съответно, когато има някакъв инкриз, тогава вече ще видя, че това нещо чупи самия EMA на волюма. Защото EMA на волюма, нали, ми показва последните хикс кендала, колко е средно волюма. И т.е. да кажем, ако това нещо визуално, няма строго и конкретна метрика, която да ти казва, ако е поне по 2, ако е поне по 3. Чисто визуално, поне всяка една ситуация е различна от друга, ти ще видиш кога волюма има, така да го кажем, доста по-голям инкриз или кога има декриз. В случая, дори примерно, ако не ползвам 21 EMA, да кажем, ако ползвам 40, да кажем, тъй като това е на 5 минутен таймфрейм, може да се ползва съвсем спокойно 40-50, нали, не е проблем. Вече тогава, нали, ще видиш самата разлика. Вече тогава, примерно, той EMA няма да е тук долу, да е флат. Ако ползвам 40, ще е някъде горе-долу на, може би, е това равнище тук. Добре, тогава в такъв случай, ако видиш как в 6 часа се появява някакъв волюм, то и то имаш някъде към 4 кендълчета на волюм индикатора, които са над EMA. Ако чарта е до 6 часа и го гледаш лайв, в този момент може да ти излезе, е сега излезе много волюм, защото тогава просто фракталът ще изглежда по различен начин. Ама всъщност, чак като дойдат следващите 3 часа, тогава пък ти идват много-много по-високи кендъли, спрямо които това в 6 часа, тогава казваш, че е low volume. Абсолютно. Това малко е... Тоест, дали е low или high ти в даден момент, като го гледаш, не винаги може да си сигурен. Или може да си сигурен. Еми, веднага ти казвам. Значи е тук, появяват си initial balance. Окей, това ти е initial balance low и initial balance high. Ага. Ти в този момент тук още си вътре в този initial balance. Тук вече имаш breakout на initial balance, т.е. имаш drive. Затова е open test drive. Имаш drive, test, drive. Тоест, open, test, drive. Ага, тогава сравняваш волюма в този open test drive с волюма по време на initial balance. Ами да, така да го кажем, да, но ти реално сравняваш, нали, последните кендали. В смисъл можеш да фащиш initial balance, може да фанеш нещо преди това. Ако хванеш нещо преди това, няма да си в грешка. Но това, което ти е ключовото, именно преди имаш open,
Окей, okay. Тук ти още си в опана, в смисъл ти тук нищо не си направил, дори че имаш някакъв инкриз, тук ти нищо не си направил. Ти си в initial balance, в смисъл нищо не се случва. Ясно. И реално имаш този open, имаш така лек push, тест, drive. Затова е open, test, drive. Още един пример с визуално на initial balance, по какъв начин изглежда. Е, това е супер пример. Имаме initial balance, имаш breakout от initial balance, това е това е от 30, това е от преди 2 дена, пак много фреш пример. Имаме initial balance, има breakout от initial balance, връщаме за да тестнем daily open плюс golden pocket и имаме drive надолу. Тоест open, test, drive. Надявам се това да ти стане така малко по-ясно за самата ситуация. И тук има предвид, че дори тук да шортваш, да си в тази ситуация, която шортваш, ти използваш market структурата stop loss. Съответно, предния хай ти е тук. Тоест стоп лос тук и вече take profit надолу мога си го редваш, това не си съвсем спокойно. Ясно, разбрах. Мерси. Никола, аз имам един въпрос, ако можеш да върнеш на предишния слайд. Да. Значи имаме initial balance, който е някъде преди 1 часа. И след това малко излизаме извън него, ако забележиш някъде около 2,5-3. Да. После се връща надолу и правим ретест на daily open. Някъде около 3,5 има едно малко ретест, че точно там. Да. И сега въпросът е как да различим този ретест, какво имаш точно предвид под, че е респектирана, че е респектиран daily open в 9 часа, защото тук също има ретест към 3,5, за да може да се разграничи ясно кога наистина приемаме, че е респектиран, кога приемаме, че не е респектиран. Веднага в този случай 3,5. Да. Да. Супер въпрос. Веднага ти казвам, отговорът е волюм. Окей? Волюм. Имаш ли injection volume? Тогава да, считай го за респект. Но има на преди да кажем, дори тук, хипотетично, дори да си влезна в позиция, ако инвалидацията ти е low на initial balance, в смисъл не си стоп аутнат. Нали, за конкретния пример, нали, не казвам, че по принцип ще стане, но за конкретна стратегия искаш да видиш volume. Искаш да видиш volume injection. В смисъл тук, като нямаш абсолютно никакъв volume injection, аз лично не бих взел този трейд. Заради волюма, да. Ясно. По принцип, минималната инвалидация е initial balance, нали така? Да, но може казал... да имаш по маркет структура и малко по-голям. Да, но честно казано бих залагал повече на маркет структура от initial balance. Честно казано, тъй като тук всъщност е това е лево на initial balance, но да кажем ето тук в тази снимка, дори да си използвал тук този high initial balance, пак не си stop outнат. Но предпочитам лично аз да използвам една идея по wide stop loss-ове, смисъл за мен лично това е някакъв intermediate high и бих го гледал high, low, high, low, high и бих използвал това. Добре, благодаря. Имам и още един пример. Само да питам някой, има ли някакви въпроси по тези два екзампла? Кое от двете би ползвал по-често? Самия daily open, след като е rejectнат, или границата на initial balance? Бих използвал повече daily open. Смисъл, за кое да го използвам? За кое точно имаш преди да го използвам? За entry бих използвал daily open. Но да кажем, дори примерно тук, нали, първи път имаш volume injection и bounceваш, след това имаш още един тест. Дори да влезеш после някъде тук, не си в грешка. В смисъл, не е нужно да хванеш... Има един много, така да го кажем, misconception. Има един misconception, дето хората казват, трябва да имаш перфектния ентрит. Това не е вярно. В смисъл, не е нужно да си фанал долу на уика. Не е нужно да си фанал перфектното ентрит. Нужно е да участваш в движението. Тоест, в смисъл, по принцип, телетрейдинг е участване на движенията, на цената на някакви асети от точка А до точка Б. В случай ти ако знаеш, че цената ще движи от точка А до точка Б, ти мога да влезеш тук, мога да влезеш тук, мога да правиш мини скалпове. В смисъл мога да правиш много неща, нали, вътре в самото движение. Не е нужно да фащаш башлова.
Два кратки въпроса. Един е, когато правиш ентрито преди да open, искаш ли да видиш трапнати трейдери, както е в този пример, да видиш трапнати шортове там, евентуално с лик на ликвидността? Един е въпрос. Другия въпрос е, приблизително какъв R фактор целиш? То е малко индивидуално, предполагам, когато правиш такъв трейд. Риск реварда ли? Ми да. Ми риск реварда, честно казвам, примерно на този трейд е нещо от сорта 1 към 6, 1 към 7. Тук вече 1 към 3 горе-долу, след като вземеш 2-3 take profit. 1 към 3, 1 към 3,5. Нали със сигурност, как да кажа, то не със сигурност, това със сигурност, това е глупово. Но 90% от случаите риск реварда ще бъде над 2,5. 90% от случаите. Чисто по статистика ти казвам, но има и напред да кажем хипотетично, ти като влежа в някакъв трейд, да кажем дори да имаш 1 към 2, ти като вземеш take profit 1, дори да имаш 1 към 2, малко така ти спада риска реварда. Е, да. Така че има го напред това. А трапнати трейдери гледаш ли да има или е optional за тебе? Ами optional, не бих казал, че е задължително. Тук вече самата стратегия идва от open, тест, драйв, т.е. тебе те интересува да влезеш по времето на теста и това дали има или няма, не бих казал, че е задължително. В смисъл плюс е, ако стане, нали съответно, примерно, когато го правиш това нещо ти сам за себе си, да кажем хипотетично, може да си направиш следното правило. Ако имаш CVD Divergence, ще използваш една идея по-висок риск. Примерно. Ясно. Което е най-логичният вариант според мен. Така че, да, не е задължително, но плюса. Ако ги има, ги има. Ако ги няма, ги няма. Не е задължително. Някой друг за тези два примера, защото има и още един, който вече мога да ви стане малко по-интересен. Той е свързан с initial balance. Даже Стан мисля, че го знае този пример, защото той е първия, който съм го пускал това нещо. Значи рано има едно бавно започване и тестваме initial balance high заедно с daily open и рано реджектваме след това daily open. И допълнителния конфлуенс е volume. Рано правим SFP на initial balance, в смисъл това, което ви казвам, че търгува като range. Дори вече тук мога да видите при самия breakout как се едно бектестваме този лоу. И вече тук съответно мога да видим и самия midline как resistance. Но това, което ви казвам, че е най-важно да се започва бавно, честно казвам. Примерно тук това е много бавен старт. Тук мога да видите, че самия тест идва в 6. Тук тестът идва към 1 часа горе-долу. Но в тези два примера това са най-добрите примери за Open Test Drive. Тоест какво искаш да кажеш? В единия случай имаме много бърз Open Test Drive в този последния случай, а в другия чакаме 6-7 часа да дойде волюма. Как ги отиграваме двата случая? Или каква е идеята? Какво искаш точно да кажеш? По какъв начин ги отиграват? Значи реално когато дойде, ето тук примерно, тук. Идва ти volume injection, идва ти теста, бам, enter. Да, имаш първо... Реално първото движение да ти е слабо. Окей, първото движение ти е слабо. Тук правиш някакъв breakout, след това е този тест, е слаб. В смисъл, по времето не е този, е това движение, имаш декриз в волюма, нямаш инкриз в отворен интерес. Тоест това движение от тук до тук е слабо. Окей? Правиш теста и реджектваш. Тук, рано да, една идея малко по-бързо е. Това, което казах и в началото, няма нещата да са picture perfect, но, как да кажа, трябва си flexible. Окей? В смисъл, няма нещата да бъдат 100% по един и същ начин всеки един път. Тоест, просто... нормалното е, извинявай, че те прекъсвам, да го затвърдим, нормалното е да се чака някакво време, поне 2-3 часа да се минат, през които пазара е на low volume и може да те заведе на някъде, после трябва да те върне за ретест. Ретестът е на много голям волюм и тогава се взема трейда при реакция. Да, абсолютно да. Абсолютно. Дори примерно тук, това, което мога да дам като пример, тук е инвалидацията, ако ползваш да кажем е то хай,
тебе инвалидацията ти е, да знам, това нещо, ако си го карал от тази точка А до тази точка Б, това като риск кървар ти е може би 1 към 10, 1 към 12. В смисъл, тоя трейд, примерно, аз ще го взема 10 от 10 пъти. По този начин. Просто заради риска ларда, нали, за тоя пример. Вече тук риска ларда няма да е толкова голям, но това компенсира. Просто тук не е picture perfect, но показвам примера, за да се знае, че има и тази ситуация. Защото това движение от тук до тук беше много слабо, от това, което спомням, че имаше пак така декриз във волюма и декриз в отворен интерес. Някой да има други въпроси за Open Test Drive? На мен е интересно при акциите как стои въпроса. Отваря New York Open и там го трейдваме като Нью-Йоркска сесия. Как? Виж, там ги търгуваш по абсолютно същия начин. Просто там наблюдаваш първия част от Open-а и го трейдваш по абсолютно същия начин. Ако искаш, като приключа вече с обясненията на всичките те неща, мога влезем, примерно ще отворим Netflix и гледаме Netflix. И ще ти покажа. Добре, интересно ме и за Forex да направим контраста и за другите неща, които се трейдват фьючерси, през които са 24-5, а не 24-7. Добре. Окей. Значи преминаваме към следващия Daily Open, който е Open Drive. Окей. Open Drive. Значи представете си Open Test Drive, само че без тест. Тоест, имаме тук Daily Open, имаме Initial Balance и реално тук цената отваря извън Value Area-та и продължава в същата, продължава в една посока и е предпоръчително да има волюм. Като цяло, когато Initial Balance даде движение в една посока, ако волюмът подкрепа движението, очаква и трендинг ден, трейдване на потенциален ретест. Но не е задължителен. Тук просто го нямаш теста. Това е. Като Open Test Drive, само че нямаш тест. Тук може да видите, че движението надолу е, нали, чисто визуално, така няма, не съм прикачил волюма, но беше слабо, с декриз във волюма и след това реално се ревърсва. Влизаме в Previous Day Value Area и няма тест. Мисъл, няма ли някакъв free тест, няма как да влезеш отново. Няма го теста и просто Open Drive. Имаме Open, леко така движение надолу и след това пълен ревърсва. Просто Open Test Drive, но няма тест. Това е разликата. Не е нещо, кой знае какво, просто няма тест. Точно това ми беше на предишния слайд въпросът. Ако движението не тесне, а тръгне в обратна посока, как може да хванеш ентри тогава? Значи тук варианта за ентри е, да кажем, примерно тук, варианта, който е за entry, когато влиза в тази валюария, може да имаш, ако market структура, тук нямаш абсолютно нищо като market структура, което да ти каже, смисъл, ако имаш stop loss, той ще е някъде тук отдолу. В смисъл, това е твърде wide stop loss. Рано, примерно, в такава ситуация, може да използваш малко по-daily open. В смисъл, в такава ситуация, когато просто нямаш тест, може да използваш просто малко по-daily open. Нали, съответно, ти виждаш, това месече на 5 минутен таймфрейм, ако не ме лъжи паметта, може да виж толкова candle crack от 15950 до 16.350, в смисъл той е мигновен и даже се уиква и нагоре до 16.650. В случая да кажем след това имаме някакъв бектест на Initial Balance High, но това, което е моят съвет, когато влизаш в тази валюария, но именно причи контекст е много важен, т.е. да кажем първо тук аз мисля, че сме формирали просто някакви bullish дивергенции, затова така сме сквизнали шортовете. Но това, което бих ти казал е да се използва малко по-daily open като stop loss. Мисля да кажем тук Daily Open е 16.300, може да се използва за 16.200-16.150. И вече реално ползваш валюата на предния ден. Тоест вземеш профит на Point of Control и вземеш профит на Valuaria High. Дори мога видиш тук уиковете точно до Valuaria High и стигаме до Valuaria Low. Надявам се да се вижда добре. Дали, тук ще се бектества реално Valuaria Low и Initial Balance High. Имаме един нов пуш нагоре.
Но това, което си има предвид, че при USD value area high, value area low са си 100% валидни и си служат като все едно хоризонтален, така да го кажем. Нали, може да се види и самия респект. Твой опит винаги ли, когато има такъв open drive без тест, дейли опена винаги го тества? Не винаги. Или някой път може да го подмине? Някой път може да го подмине, в смисъл тук нямаш тест на дейли опена, тук не стигаш до него. В смисъл просто уикваш и след това бек теста, който се получава е на initial balance high, initial balance high и привез дейли валюари лоу. Това е бек тест, който се получава, не стигаш до дейли опен. Но... Зазих правилно. Просто гледам уика в момента, това кендъла, че реално стига до дейли опена. Там затваря кендъла и на следващия кендъл го отваря пак на дейли опена нагоре. А, да, има го този малък бектест, обаче това според мен е да го хванеш е много трудно. В смисъл, те кендъли, повярвам, че на 5 минутка това нещо като уиква така. Първо ти трябва да влезеш на маркета, за да мога да влезеш и реално дори да влизаш, примерно цената, която е тук на този дейли опен, има вероятност да те филне може би 100 кинта нагоре, примерно, 80 кинта нагоре, примерно казвам, нали. Просто като е ниско ликвиден пазар, така се получава повече ситуации. Но това, което аз бих казал, това, което аз бих дал като съвет в такава ситуация, по какъв начин да се отиграе, не е нужно да влизаш, когато чупи дейли опен. В смисъл, не е нужно да участваш на това първия път. Нужно е да след това да, тъй като имаш трендинг ден, тебе ти ясно, че това ще е трендинг ден. Аз за това започнах, че ще имаш балансирани и трендингни. При тези open драйвове имаш трендинг ден. Тоест, когато ти е ясно, че това нещо е ревърсно, ще гониш някакъв бектест, ще гониш някакъв да влежа в това движение нагоре, тъй като ден ще продължава да е трендинг. Ще покажа и други примери, какво точно предвид за трендинг ден, но не е задължително да влезеш при този брейкаут на дейли опен или при това влизане. Тебе ти е нужно да участваш в този трендинг ден. Да знаеш, че цената ще отиде от точка А до точка Б и ти е нужно да участваш в това движение по някакъв начин. Разбрах те, благодаря. Никола, ако не беше това CCV сетъп, пак ли би участвал в това движение? Да. Ако предния ден value area, ако беше дошло по-долу, по-низко и сме извън previous day value area цяло, пак в момента, в който мине daily open и го подмине, направи някакво движение като някакъв ретест, ти го вземаш от това трейд. Аз лично такава ситуация просто бих имал едно на ум, винаги контекстът играе някаква роля. Но ако daily open ти е в previous day value area, ти най-вероятно ще имаш балансиран ден. Идеята на драйвовете е, че ти ще имаш трендинг ден, т.е. няма да имаш балансиран ден. Идеята на този тип daily open е, че ще имаш трендинг ден, а не че ще имаш балансиран ден. Да се върнем... Трендинг ден не е винаги в едната посока, може да бъде едната посока, другата просто да има голяма волатилност. Ами, не бих казал, бих казал... Това ли е трендинг ден? Сега ще ти покажа. Значи трендинг ден, да кажем, е когато цената се движи по този начин. Това е трендинг ден. Ако цената, да кажем, го направи това нещо и след това се върне до тук надолу, ти си имал балансиран ден. Ти не си имал трендинг ден. Да. Точно в този пример, който разглеждахме с CCV setup, отначало слизаме доста надолу и после обръщаме. И затова ми беше интересно. Защо го водим за трендинг дей, като отначало върви много надолу и после пък върви много нагоре и сме извън ренджа. Ами трендинг ден е, защото ти рано отваряш, ти отваряш извън привез дей валюаря. Ти отваряш извън привез дей валюаря и след това дори цената се движи доста по-нагоре, дори понеже тези профили, които виждаш, това са волюм профилите за конкретния ден. Мога да видиш, че валюаря, хай поинт в контрола са доста по-нагоре. В смисъл тази цена да е стигнала доста по-нагоре. Значи, дефиниция за трендинг ден е да отвориш извън previous day value area range account. Да, абсолютно да. Това е да трендинг ден. Да. Примерно... Мерси. Това ти е трендинг ден. Мога да видиш чисто визуално. Имам преди, че този чарт, мисля, че това е на 10 минути, ако не ме лъжи паметта. Така че не изглежда, как да кажа, има разлика визуално, нали, с това, но може да видиш как
дейли, предния ден виж ли ниша баланс къде е долу? Okay. Долу е, да. Да, значи най-вероятно валюарията ти е някъде тук. И рано дейли опънати извън привезде валюария. И след това се връщаш в него и стигаш малко по-надолу. Тук е абсолютно същия пример. Това е на следващия ден. В смисъл, това е от 30, а това е от 31. Окей? Okay? И тук рано се ротетваш в привез де валюария, хай валюария лоу. Отново по същия начин. Надявам се това да ти отговори така на въпрос относно трендинг и балансирани дни. Трендинга е да имаш движение в една посока. Долу-горе, да. Най-добре, ако ги видим, нали, за да може да се вижда къде е привез де валюарията. Но това, което ми казваш, го дефинира много добре. Благодаря ти. Ще влезем, след това ще разгледаме примери. Ще покажа по-точно предвид. Та накратко, рано Open Drive е... Open Test Drive просто няма тест. Следващото нещо е Open Rejection Reversal, което по принцип е по-лесно за търговия според мене. Значи, тук дейли Open дава Swap Initial Balance, т.е. имаме отново нисък волум и слабо движение в посока Хикс. Рано имаме слабо отваряне, през което цената тества ключово ниво и след теста цената реджектва и ревърса с инкриз във волума и трейд сетъп е презентиран. Имаме ясна инвалидация, пробилитото е в тези сетъпи, винаги пробилитото е в наша полза и таргета отново се определя на база контекст. Значи, тук така съм и направил точките. Първа точка, имаме слабо движение в посока хикс или игри. Кажем, тук имаме слабо движение нагоре. Гледаме отворен интерес. Ако имаме декриз в отворен интерес и декриз във волюма, това се дефинира под слабо движение. Тестваме ключово ниво. Ето тук мога да видим как имаме този рейндж, дръпваме един фикс рейндж да видим валютата на рейнджа, мога да видим валюария лоу и също така мога да видим, че дейли опена, извинявам се малко така напред-назад, но за предния ден, за предния ден привез де валюария лоу е някъде тук около топ поинт в контрол. Тоест имаме дейли опен извън привез де валюария. Окей? И тестваме ключовото ниво, което е Valuary Low на този мини рейндж. Цената в този момент може да видим как се ревърсва, което ти е тригъра за ентри. Значи, опция едно е когато се връщаш в Initial Balance, т.е. да кажем когато се връщаме тук в ето тази точка, т.е. може да видим как първият кендъл затваря в Valuary Low и след това се връщаме в Initial Balance. Това може да е тригър едно. В смисъл това е точка А. Другият тригър може да ти е примерно, ако имаш си види да е върджен вече на тези по-малките таймфреймове. И вече опция C ти е ако ти загуби daily open. Okay? В случая тук за мен е най-оптималният вариант, когато загуби daily open. При open rejection reversal. Тестваш ключово ниво, губиш daily open, entry. Накратко. Това е сетъпа. Таймфрейм го гледаш, Никола? Моля? Таймфрейм може да се гледа това нещо. Значи, примерно аз като гледам за daily open-ите, ако мониторвам първия час, го гледам на 3-минутен таймфрейм, вече, ако нищо не се случва и реша да си лягам, стана, ще го гледам на 15 минути и 30 минути. Но относно таймфрейма, както на теб ти е по-удобно, в смисъл пробвай с 3 минути, пробвай с 5 минути, което ти изглежда по-добре визуално. Има на предвид, че тук най-ключовото нещо, формираш ниша баланса, тестваш това ключово ниво, тестваш го ето тук, в този момент. И в момента, който губиш daily open-а, ето тук, може да съвсем спокойно си влизаш с инвалидация то хай. Това ти е най-ключовото ниво. Въпрос. Ключовото ниво, което трябва да тестваш, за да реджектнеш този случай, трябва ли да бъде value area low, value area high на предишния рейндж, или е препоръчително, или може да бъде някакво друго, примерно daily, endpots? Абсолютно, мога е абсолютно всяко ключово ниво. По ключово ниво се дефинира математическо, т.е. Fibonacci, волум, т.е. value area high, value area low, NPLC и хоризонтал, т.е. daily, weekly. Тук ключовото ниво е волум, т.е. value area low. Да, ясно. И реално чисто систематизирано, затова съм го направил това първа точка, втора точка, понеже е много важно човек да има система като ги прави тези неща, тук системата е следната. Гледаме отворен интерес да дефинираме дали това движение е слабо. Втора точка, тестваме ключовото ниво. Трета точка, цената се ревърсва и въпросът е кое за теб ще бъде тригъра за ентри. Просто има няколко варианта, това са трите варианта. Вариант 1,
когато се връща в Initial Balance. Вариант 2 е ако имаш CVD Divergence на тези по-малките таймфрейма, да кажем една минута. И третия вариант е когато се загуби Daily Open. Най-консервативният за мен е когато се загуби Daily Open. Случая тук е сравнително близо, но ако Daily Open, да кажем, е тук отдолу под този Initial Balance, същото е някъде под Initial Balance, но ако е някъде тук отдолу, бих влезнал, когато влизам в Initial Balance, за да бъда с максимизиран риск reward, така да го кажа. Затова ги поставим тези три опции, тъй като в такава ситуация, когато Daily Open е отдолу, риск reward няма да е много добър, а когато тредваме, ние тредваме, за да имаме максимален риск reward. В смисъл да изкарам максимално парични гейнове, така да го кажа. И затова имаш тези три опции. Не ви казвам, ползвайте само когато загубим Daily Open. Не, мога повече когато загубим, когато влизаме в Initial Balance. Или ако има да я върнеш на малък таймфрейм. Просто за да имате по-висок риск reward. А тук ще да влезеш на 2440, ако караш най-консервативния кейс. Нали? Да, ако Daily Open е тук, примерно. Е, в случай е малко по-високо на 25-85 тия Daily Opener, така че то целият голям кендъл, който го пробива, трябва като затвори тогава да влезеш. Не бих чакал да затвори. Не бих чакал да затвори. Бих влезнал директно като го изгуби. Тъй като аз виждам rejection-а, виждам, че... И виждам, че мина с волюм висок сигурно. Да. Ясно. Мерси. Някой да има други въпроси за този сетъп? Добре, ако може да видим примерите в трейдинга, така да може да се вижда отдолу какво става движението. Да, абсолютно. Ще стигнем до там. Да, ще стигнем до там, ще ги разгледаме. Така, следващото нещо е Ники относно таймфрейма и тук съм включил това нещо. Значи, когато гледаме Daily Open-а, ние мога да предикнем какъв тип ден ще имаме. Това е много голям плюс. Ако знаеш какъв ден ще имаме, ти мога да правиш 6 треда в една посока. Изграждаш си биас, знаеш ти цената, ще отиде от точка А до точка Б и ти мога да направиш 10 треда вътре в този диапазон. Така да го кажа. Когато си си изградил биас за конкретния ден и знаеш дали ще е балансиран или трендинг, като знаеш, че е трендинг, първо, който трейд да отвориш, мога да държиш по-дълго време. Второ, като имаш една посока, всъщност на слайдовете имам. На слайдовете им показвам. Пример, така че ще ви покажа направо на слайдовете. Относно тази време е 3-минутен чарт по време на Daily Open и когато гледаме този първи един час и да подчертая, през този първи един час, когато се формира Initial Balance, нищо не правим. Само се наблюдава. Вече през деня, когато искаме да го провериме, препоръчвам 15 или 30 минутен чарт. Сега, относно съмърито на Daily Open-ите, първо измерваме силата на Daily Open-а, имаме ли движение в някаква посока или се движим настрани и също така къде ни е Daily Open-а. Тоест гледаме валюарията, също така и key level също играе някакъв фактор. Ще измериме волюма, който влиза и реално предикваме деня пред нас. Тоест имаме 23 часа, които да трейдваме с увереност. Разбирайки какъв е вида Open, това не дава информацията какво да очакваме следващите 23 часа с увереност. С увереност, тъй като знаеш, че денешният трендинг просто трейдва с увереност, да кажем. Примерно, сега ще отворя трейдинг вю. Така. Кажем примерно тук. Така. Влезна по-малък таймфрейм. Това е ситуацията от този Daily Open. Така. Имаме предвид, че тук освен Daily Open-а имаш и този Golden Pocket. Тоест тук имаш допълнително конфлуенс. И ти тук съвсем спокойно лонг тук, лонг тук, лонг тук, лонг тук, лонг тук. И те неща може да си ги държиш. Тебе инвалидацията ти е да кажем, като си гледаш риск реварда, да примерно ако влезеш на тоя втория уик. Вече мога да ползваш това, мога да ползваш и това. Нали, вече от към таргети ще видиш нали, по какъв начин се развия. Но примерно ако ползваш това, едно към 2,4. Вече когато цената се стигне вече е до тук, вече по този начин го търгуваш, вече по този начин дигаш инвалидацията. Защото иначе риска реварда няма да ти се върже. И по този начин се търгуват тези неща. Когато знаеш, че е трендинг ден, мога да правиш доста повече трейдове в тази посока.
И плюс това ги държиш нещата по-дълго време. Това е най-големия плюс. Знаеш, че следващите 23 часа има движение в съответната посока. Това е най-ключовия фактор. А Никола, как знаеш, че няма да обърне посоката, както в оня предишния пример, който в слайда имаш? Кое не дава увереност, че няма да обърне посоката? Кой е пример? Това ли? Като тук. Да. Тук не обръща посоката, тук рано, ти рано тредваш това нещо, че ще се ротетнеш в Previous Day Value High и Previous Day Value Low. Това нещо тредваш, ти не тредваш брейкаута надолу. Ти тредваш... Не тредваш надолу. Да, ти не тредваш надолу. Ти тредваш рано, когато се върнеш в Previous Day Value High, Value Low. Тоест нещо подобно на CCV сетъпа тук правиш. Само че с участие. Да, да. Тоест ти рано тредваш от тази, от това място, примерно от този диапазон, от 16-370-380, до 16300, т.е. тази ария, това ти е като цяло активацията на този тренинг ден, така да го кажа. Добре, благодаря ти. Това е отговор на въпроса ми. А може ли буфера, който даде в TradingView, да видим обемите? Нето, по този начин изглежда. Мога да видиш. Дейли опена ти е... Ето тук. Тук ти е дейли опена. И абсолютно нищо не се случва с волюма. Даже той има и да кажем, ако го направим на 40. Пак е малко флат нещо, няма кеф. Го направим на 100. Окей, това вече е малко по-друго. Та мога да видим, тук вече ще няма абсолютно никакъв волюм. В смисъл, нищо не се случва. И вече тук ти идва инкриз. Тук малко е тук вече до по-големия криз. Вече когато се сменят сесиите. Тоест е тук ти затваря, тук ти затваря Азия, тук ти отваря Лондон. Тук баш много пана. Чисто като волюм по този начин изглежда. Добре, а за допълнителните трейдове, които са... Значи точка ето ти е курсора, там нямаме волюм. Тук? Ти би ли ги взел? Да. Като нямат волюм. Да, че... да, абсолютно няма причина да не ги няма. Виж, е примерно е както zoom out, е тук отляво, това казвам винаги се гледа контакт, виж, а то blank space е тук, където няма нищо. Да. В смисъл, като го знаеш това нещо, ще предполагаш, че ще го филна догоре. Тоест ти ще участваш, това което казвам, ще участваш в движение на парите от точка А до точка Б. Да, да, да. Не му бях обърнал внимание на него, че това е част от концепцията. Аз нарочно съм го скрил. Добавя екстра конфлуанс. Да. Но на базата на price action, чист price action, без volume, като прави highs и higher lows, ти си компаундваш всеки, защото е trending day и ти имаш увереността, че вървим нагоре. Да, абсолютно да. Добре. Нали, реалната инвалидация, която като гледам Market структура, която изгуби то лоу. Вече когато цената стигнем е този етап тук, вече може да смениш инвалидацията на нали, някои от тия лоучета. Вече тогава ще дигнеш инвалидацията. Но ако цената е в този етап е тук, инвалидацията ти е то лоу. И има на предвид да кажем, че този сетъп не винаги ще работи. Не е нещо на 100%. В трейдинга няма нещо на 100%. Но този сетъп, като статистика, 80% от случаите ти ще направиш пари от него. 80% от случаите ти ще правиш пари. И поне 2 към 1. Моля? И поне 2 към 1. Да, но то за всеки трейд според мен може, трябва да ти е 2 към 1. Сега, ако има много голямо probability, може да имаш 1.8, 1.7. В смисъл, взимам такива трейдове, когато трейдваме рейндж. Когато трейдваме рейндж, когато имаме баланс, нямам абсолютно никакъв проблем да кажем, ако знам, че цената се движи така, да влеза в някакъв трейд, където риска да ми е 1 към 7, да кажем. 1.7, извиняй. 1.7, 1.8. Нямам проблем, но това го правя, когато трейдваме рейнджове. Когато трейдвам трендинг движения, не го правя това. Нали, казвам лично за мен, вече всеки да си преценява, нали, но просто казвам по какъв начин аз ги отигравам нещата. А, извинявай, само в началото мисля, че спомена и за трите open setup ли трябва да си извън Previous Day Value Area? Това беше ли условие и за трите или?
Ами, значи, не е на 100%, т.е. така да го кажа, когато имаш тези три примера, които съм дал, и трите са по този начин, но не е задължително. Не, не е на 100%, препоръчително е, но не е задължително. И трите примера, които съм дал, са по този начин. Дава ти по-силен байас, ако го има. Mm-hmm. В едната или в другата посока, както е тук, но иначе може и в рамките на Previous Day Value Area пак да се реализира, който и да е на трите. Да. Ясно. Така. Ако искате, понеже това е информацията за daily open-ите, може да разгледаме, примерно, Кристи, искаш да видим на сток маркета. Ако искаш, мога да ти покажа някакъв пример и след това влизаме в трейдинг майндсет. Okay. Добре, стоп маркета и Форекс, ако може да разгледаме един пример и примерно с златото един пример, просто за да видим те като се търгуват в различни фреймворки, кога смятаме, че initial balance имаме и такива сетъпи, ако може да открием. Цикам нещо случайно. Ето тук. Всъщност чай, че това са индекси, чакай се. Е, това... Искаш, зими, евро-долар. Евро-долар, зими. Че го познаваш, хем, и... Там нямаме волюм, затова исках да видя Forex. Как а на другите... Как нямаме волюм? Това е тик волюм, добре. Хубаво, добре. Добре. Чакай сега така. Initial balance. Ай, нов индикатор показваш. Да, по принцип това е Spaceman BTC Key Level. Ако ви интересува, да кажем, те се вижда, нали, кои неща са. Monday range, daily, weekly, open-ите, previous highs, lows, monthly също, така, quarterly. Ако ви интересува нещо конкретно, дайте искате да си го настроите, мога ползвате това. Супер, мерси. Показвам го заради daily open-а, просто за да... За да стане най-така... Мисля, че това не е полезно, най-бързото нещо, което мога ползваме сега в момента. Значи да кажем, тук имаме initial balance. Окей. Okay. Само да видим, да добавя още нещо. Така. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Okay, това не е полезно сега в момента, ще го скрия. Така, имаме daily open. Okay, имаме daily open и имаме initial balance. Това, което мога да забележим тук, че по времето, когато отваря Азия, имаме някакъв такъв directional move надолу. Само да сме на и това. Така. Мога да видим, че волюма конкретно не е нещо кой знае какво. В смисъл нямаме някакъв кой знае какъв волюм, особено тук нямаме абсолютно никакъв волюм. Нали е така, като zoom out, даже мога да видим тук какво значи да има волюм. Тоест това нещо тук не е абсолютно нищо. Значи, то daily open, нищо не се случва тук, абсолютно нищо. Нещо подобно на open test drive, в смисъл започваме бавно, без никакъв респект. Имаме някакво движение надолу, връщаме се в initial balance. И тук имаме breakout от initial balance и го държиме като support. Но тук от този daily open, това не е нито open test drive, нито open rejection, нито... Малко наподобява на open drive, тъй като няма тест. Мих казал, че това е единствения плюс, че е прилича на open drive. Мисля, това е единствения плюс, който мога да ви кажа от този чарт. Мога да видим, че трейдинг движението е само в една посока. В смисъл няма, не е балансиран. Това е за EURUSD.
Нали, но честно казано... Алиоерията може ли да покажеш на предишния ден пак? Да, даже ще я дръпна всъщност да не ползвам това SVP. От тук. Също извинявай. Така. Не, това е. Тоест ние отваряме в валюерията. Да, ние отваряме от валюерията и след това имаме някакъв брейкаут от нея. Понеже излизаме от нея, затова е open drive, trending. Затова е trending day и open drive, защото не тестваме daily open. Кажи речи, да, но този сценарий не е picture perfect, в смисъл не е, как да кажа. То не е повечето, ама да не знам, по принцип такъв тип ситуация, лично аз какво бих направил, поне аз какво правя за EURUSD, аз гледам да трейдвам само конкретните левели. В смисъл трейдвам това, което ме интересува. Тоест, тук не гледам какъв тип open имаме на... като цяло на Forex първа не гледам какъв open имаме. Просто защото не са ми приоритет, не за друго. Гледам какъв open имаме само на BTC. Но това нещо работи при Forex и Stock Market. Те сега ще покажа примерно да кажем някаква акция сега ще отворя. Да разгледаме. Не знам, Tesla. Сега ще видим. Така. Добавя SVP. Ето един бърз пример. Имаме daily open. Имаме движение нагоре. Това движение до кое е ключово ниво. Ако дръпнем един golden pocket от то high до тук, може да видим, че това движение е първо над previous day high, над previous day high и също така сме в golden pocket. Сега да зумна вече на една минута, за да бъде по-чисто. Okay. Имаме ще баланс се формира тук. Той се формира до 15.30, т.е. някъде до тук се формира. Но това, което ти е важно първо тук като информация, имаш Open Rejection Reverse. Т.е. правиш някакъв failed auction на previous day high. Daily Open ти е над value area-та. И вече когато се връщаш, дори да не си хванал самото губене на Daily Open, имаш някакви ретести. Имаш два ретеста. Имаш ретест, да. Имаш един, имаш втори. Така че го имаш... имаш опцията да влезеш сравнително консервативно. И като плейаут, какъв начин да го изиграеш, само да скриниш баланса. Начин да го отиграеш е да гледаш value area low и point of control, нали, съответно да вземеш профити на тях. Мога виж, че реално тук първия баунс, нали, имаш бектест, първия дроп, първия баунс ти е точно point of control. И след това баунса ти е да направиш SFP на този хай, който е, на бектест. Мисля, че се вижда добре на Discord, като картина. Трябва да се вижда. А когато е Ranging Day, очакваме в Initial Balance Range да държим. Не, когато имаш балансиране, реално се ротетваш в... Рано го нямаше това движение нагоре, когато имаш балансиран ден, нямаш го това движение нагоре. В смисъл тук мога да виж конкретния ден, изглежда по този начин. High, low, high, low, high, low, high. Що направиш още един low, това е причината? Няма причина. Може да видиш конкретния ден, че е трендинг, в смисъл имаш движение в една посока. High, low, high, low, high, low. Нали, за конкретния ден. Нямам предвид, че като цяло сме в рейндж, ние като цяло сме в някакъв рейндж, но за конкретния ден движението ти е това. Надявам се това да ти отговаря на въпрос. Да, това, което се опитвам аз да се опиша, е нещо като всичките варианти, понеже имаме следните параметри. Рейндж или трендинг ден. Рейндж сме, когато сме в previous day value area, Trending Day е когато сме извън.
Нали така, до тук? Mm-hmm. Правилно съм разбрал. Да. Добре, това са първите два параметра. След това, ако сме в range day, имаме параметрите на initial balance, да ни определи дали ще ретестваме daily open. Ако ретестваме daily open и сме отначало сме били извън value area-та и влезнем в нея, имаме AT, имаме CCV setup. Нали така? Така. Добре. Значи в един случай имаме CCV setup. В, когато имаме trending day, тогава от initial balance използваме daily open, ако го ретесне, за да вземем трейд по посока на тренда. Initial balance мисля, че поставяш прекалено голяма тежест на него. Initial balance просто ти казва първи един час, първи един час high, първи един час low. Това е което ти каза. Добре, но той, нали, той ни определя деня какъв е. Тоест, ако initial balance ни е в previous day value area, тогава знаем, че деня е balanced. Ако не, е извън value area. Е, тук виж, не? Initial balance, мога виж, мога виж, че initial balance е тук. Okay. Мога виж, initial balance low, че е тук. Мога виж, initial balance high, че е тук. Но че е горе. По-голяма тежест е на daily open, в смисъл това ти е, така да го кажем, по-голяма тежест. Е, тук виж, имаш daily open над, над previous day high. Previous day value area low. Чай, че добърх малко. Така че тук най-голямата тежест, която трябва да отдаваш е на daily open, къде ти е daily open и реално, що си там. В смисъл, това ти е най-голяма тежест отдаде на daily open. Това е, добре, това е най-ключовото. Защото, защото другите параметри са previous day high и previous day low, които също ги използваме. И да, аз се опитвам да създам, да създам нещо като cheat sheet, като що го нарече, ако искаш, с всичките варианти и къде каква, кога наистина сетъпите са добри за вземане. Виж, а това ти е Nvidia. Open Drive. Имаш, така. Имаш value area тук на деня. След това имаш Daily Open. И то Daily Open отваря е просто Drive. В смисъл, реално просто имаш едно движение нагоре. Но е, това ти е Daily Open. High, low, high, low. Имаш trending ден. И реално цената може да направи така. Съм няма причина да не го направи това нещо. Но... А може да направи обратното, да слезе надолу. Абсолютно да, но ти имаш сетъпа. Ако се върне тук, ти имаш сетъпа. В смисъл, ако изгубиш, да кажем, daily open, ако изгубиш daily open, ти се презентира другия сетъп. Ти си сетъп се получава. Да. Mm-hmm. Тоест ти рано ще утребваш това нещо. Тоест ти ще участваш да. На точка А до точка Б, така да го кажем. Нали най-симплифицирано обяснено е по този начин, който ти го обяснявам. Да, да, добре, да. Ако продължи нагоре, просто ти трябва да си в трейд от Daily Open. Да, е тук виж Daily Open. Всъщност, че малко това е месец, те днес имаха някакви новини. Да видя нещо, което не е имало някакви новини, които да са го ефект. Ама то всъщност днес имаше, излезаха така мисля, че две важни новини. Едното беше 1.15 и другото беше 2.45, ако не ме лъже паметта. Така че мисля, че голяма част от акциите са ефектирани по един или друг начин. Да, да. За employment. Да. Да, почти всичките са ефектирани. В смисъл... Advanced non-farm payroll. Да, да. Почти всичко е ефектирано. Даже е тук, виж, daily open над value area high и се ротейтва до долната част и продължава надолу. В смисъл днес си имал CCV setup не по... така да го кажа. Да, точно така, да. Който успешно е завършил. Да, да. И още мога да се разигра още надолу. Може би. И виж кое е интересното. След CCV setup, да кажем, че се е стигнал крайния таргет,
продължава да има трендинг дей. Да, абсолютно, да, абсолютно. В смисъл трендинг дей си продължава. И също така е много важен контекст. В смисъл, първо тук може да формираш някакъв по-голям рейндж, кой да бъде, да кажем, примерно е това нещо. Кой да ти бъде звалер. Хай, даже е тук, виж ретеста. Ретеста е тук, point of control ретеста. Може да се ротейтнеш до тук. Тоест, когато гледаш на принципа на трендинг ден, overall target съвсем спокойно мога да ти е тук. Още един долар надолу. Нали, примерно. Тук като контекст, ако гледаш то по-големия рендж, като гледаш market структурата, high, low, lower, low, lower, high, lower, low. Що не? Нали, чисто визуално мисля, че те примери трябва да ти отговарят на някои от въпросите, но ако имаш нещо наясно, питай. В смисъл, няма никакъв проблем. Единственото, което е, ти това го ползваш на дневна база, да си определяш деня според initial balance и според previous day value area. Да, абсолютно. Преценяш дали деня е трендинг или баланс, и ако е баланс, гледаш да си трейдваш CCV setup-и. Не, ако е балансиран, ще гледам просто да сме в същите Valor е high, Valor е low. Това би гледал, като е балансиран. Интересно ми е Previous Day High и Previous Day Low, които едно време много повече се. Тогава, нали, нямаше толкова... Не се говореше за Valor Area. Те каква тежест имат? Но и ползваш просто, като те се впита. Все едно като Weekly High, Weekly Low, Monthly High, Monthly Low. Е, примерно да ти отворя... Примерно. Диксито. Влизам на мънтли, цъкам така, ауто, така. Това да го махнем. Да ресетнем чарта. Всъщност не. Опа. Така. Е тук, примерно, чисто визуално, е това на мънтли, мога да видиш как имаме толо от тук, имаме толо от тук. И примерно мога да гледаш SP на тях. На Weekly пак е същата стойност, но вече на Daily мисля, че има някаква разлика. Сега ще ти кажа. Не, на Daily е същото. Някой път има тази разлика. Ама като цяло според мен е по-голяма тежест, аз отдавам на Weekly и на Monthly. Previous month high, previous month low. Mm-hmm. Добре, благодаря. Да кажем, примерно, е тук по времето на този uptrend. Ще ви дам някакъв пример. Е тук, да кажем, имаме тия две weekly-та. Имаме weekly low. Взима се liquidity от него тук и се продължава нагоре. Е тук имаме това weekly low. Взима се liquidity и се продължава нагоре. И първо, когато гледаш на weekly, е малко по-чистено. Първо тук става един път, става втори път, но се продължава нагоре. Вече тук отгоре го нямаме това нещо. Просто аз лично отдавам по-голяма тежест на weekly high, на weekly low, отколкото на тези, които са intraday. Но пак си е валидно, смисъл, пак мога да имаш SFP, пак е сетъп. Що не? Да, причината, заради която те питаме, сега го третираме като value area, а преди години, когато тези нотации толкова не се използваха, си беше от previous day high до previous day low. Mm-hmm. И пак се нарича 80% сетъп. И явно пробабилите със времето менят и сега са вече в value area-та е 80%, докато previous day high, previous day low вече не е такава голяма вероятността. Mm-hmm. Затова да те попитам дали го знаеш това нещо, дали си го чувал. Не ми е първо впечатление. Да. Но има ли преди, че примерно сега в момента работи това нещо, пазара нон-стоп се променя, да. Пазара нон-стоп трябва се адаптира на него, така че... Точно това е станало, да. Да. От тази гледна точка. В смисъл сега в момента примерно това нещо работи супер. Обаче след 5 години може да не работи супер. Затова казвам, че пазара е адаптабъл и се сменя нон-стоп.
А другото нещо, което исках да те питам, е за междусесиите. Примерно, много често азиатската сесия опитват да правят движения, които са рейндж, докарват от едно ниво до друго, после го връщат до началното ниво. Докато Лондон на общо взето почти никакви, няма много големи движения и после Нью-Йорк идват и гледат да обърнат движението на Лондон. Тия неща, знаеш ли така с някакви подробности? Можеш ли да кажеш каквото знаеш за тях? Да, но просто няма да е, не е това предмета на днешната дискусия. Смисъл, ще има отделна сесия, където си поговорим за сесиите, нали, по какъв начин функционират, но не е това предмета на днешната дискусия. Не искам да се отклонявам просто от темата. Добре, но там нещата са различни от това. Да, абсолютно. Същото нещо. С session initial balance. Добре, това ми беше при целта на въпроса, да разбера по initial balance, дали можем да правим подобни заключения за previous session. Защото мисля, че Игор нещо подобно е показал и за това. Ще ги коментираме. Добре. Супер. Така, значи, относно са тренинг майндсета, значи конкретно това е относно психологията. Много важни неща има, които всеки трябва да е наясно с тях. Така, значи, относно тренинг психологията ще коментираме три главни точки. Първо, развитие на стратегията. Второ, разбиране и приемане на риска на всеки трейд. Трето, задържане към плана и премахване на емоциите. Така. Първо ще започна с някой въпрос, който всеки да си зададе към себе си. Когато се влиза в трейд, имаш ли някакви вторични мисли, когато влезеш в този трейд? Тоест, защо влезнах? Що влезах с такъв сайз? Ма там ли трябва да взема профит? Вторични мисли, които да постъпят след като си влезе в трейд, а не преди. Имаш ли страх докато си в трейд? Тоест, докато си в него, да седиш преди да наблюдаваш TradingView, да се чудиш, ама сега дали ще стане, дали не стане. Трето, задържаш ли се към плана, който си формирал и имаш ли такъв изобщо? Това е въпрос, който всеки трябва да зададе на себе си. Сега не мисля, че хората тук, които присъстваме на групата сесия, ги имат тези неща, но това е базов принцип, който просто трябва да всеки да си ги зададе към себе си. Мисля, повечето хора 90% имат вторични мисли, 90% са страх докато са вътре в трейд и нямат план. Това е 90% от хората. Но смятам, че тук в групата сесии не присъства 90% от хората. Затова просто да го кажа, да сме наясно. Сега, след въпросите, това просто няма правилен и грешен отговор, просто всеки да си ги зададе към себе си. Сега, разбиране и приемане на риска на всеки трейд. Хората приемат това, че могат да загубят, но не приемат риск. Така, има разлика между двете. И примера, отваряш лонг позиция, имаш стоп лос и тейк профит и всяко движение надолу ти дава някакъв страх. Тоест, ти когато влизаш, ти е окей, да кажем, примерно, риска на трейд ти е примерно $10, окей? И когато цената тръгна надолу срещу тебе, тези тикчета, които се движат срещу тебе, нищо, че ти знаеш къде е инвалидацията, по някакъв начин те стресират. Това е примера. Когато си приел риска, ти си напълно окей с това дори да те стопна. И ти е, кажи речи, най-просто казано, все тая. Това е приемането на риска. Мога да приемаш, че мога да загубиш, но да приемаш риска е нещо различно. Ще влезе и в подробност това нещо след 2-3 слайда. Какво конкретно трябва да се направи и да се има на предвид. Сега, ето пример. Влизане на лонг позиция в резистанс заради FOMO. Има ясна маркет структура като промяна, но все още държиш този лонг. И всеки тик в цената, който се движи нагоре, усеща, че трейдът ще се обърне в твоето посок. Но реалността е, че трябваше да си излезнал отдавна от този трейд за малко загуба. Примерно ето тук този пример, имаме high, low, high, low, много готин uptrend, окей? Okay? И примерно тук отгоре схитнали сме някакъв много голям резистанс и ти да кажем, примерно си влезнаме тук. Примерно, и идеята ти е да направиш нов high, защото просто следваш маркет структурата. Сега,
тук, примерно, ако не си взел профит на този golden pocket, ако си бил greedy, не си взел профит тук на golden pocket-а, когато, примерно, цената прави нов low е тук, ти си на точно това си кажеш. В смисъл, SFP, примерно направихме SFP, е сега в момента ще ревърснем нагоре. Само, че тук правиш още един low и ако не излезеш до 5 минути, ти си out. Мисля, не може да излезеш после. Това трябва да си има на предвид. Ето тук, в този пример, това е отново към daily open-а и към trending деня. Примерно тук, това, което аз бих искал да обясна, е следното нещо. Когато имаме някакъв такъв ден, примерно, имаш шорт от тук, окей? Okay? Шорт от тук, но примерно цената стигне от тук и правиш нов лоу. И когато цената тръгна нагоре, и ти го затваряш трейда. Смисъл, мисля, че почти всеки бил в някаква такава ситуация, където вместо профит от, примерно, $100, вземе профит от $10. Защото ако този трейд, да кажем, е бил държан до тук или до тук, съвсем спокойно можеше да бъде такъв профит. Сега, когато си вътре в някакъв трейд, просто си имай предвидени преди това тези профити и си ги следва и тях. И примерно тук, това, което трябва да си на предвид, отново ако се базираме на Марио структура, high, low, high, low, high, low, high, low, high, low. В смисъл, много ясно дефиниран ден, много лесен за търгуване. Така погледнато, без абсолютно никакъв индикатор, без абсолютно нищо, много е easy. И според мен е, честно казано, такъв тип дни, колкото и да са перфектни, колкото и добър анализ да имаш, ако нямаш психологията, може да си на минус за деня. Нали, не да си на плюс, ами си на минус. Когато трейда тръгне да се ревърсва срещу тебе, да кажем, примерно, ако си лонг, защото тук, да обясня за конкретния пример, ако не си букнал профит тук и примерно консолидацията ти е на нов хай, не го затваря, тук просто примерно го остави да си върви. Не знаеш какво ще стане следващия момент. Просто не знаеш, нямаш абсолютно никаква идея. Не трябва да изпадаш ситуация, където трейда тръгва срещу тебе, не те е инвалидирал, но ти да тръгваш да го затваряш. Това е грешно. Ти нарочно си влезнал и нарочно имаш тази инвалидация. Тя инвалидацията ти е да ти служи да те изкара от пазара, когато тръгне срещу тебе. Нали, докато не те е инвалидирал, няма да излизаш. Това е много важно всеки да наясно. Аз мога да изгубя всеки един трейд, който взимам. Това абсолютно всеки трейд е наясно, затова никога не си all-in. И всичко, което е нужно, е само един човек да ти инвалидира трейда. Това е абсолютно всеки един трейд е наясно. Тоест, примерно да кажем на пазара имаме маркет мейкъри, имаме хора с повече пари. Това, което е нужно, примерно някой да набие 20, ако си шорт, някой да набие 20 милиона маркет на лонг и да те сквизне. Това е нужно, един човек. И реално ние си трейдваме вероятностите. Примерно с това, което искам да дам пример, е зитора. В смисъл, като имаме една стотинка или един лев или два, като го фърляме нагоре, може да се падне или езия или тура. Ти не знаеш какво ще се падне. Ама знаеш, че примерно да кажем, ако продължаваш да го мяташ това нещо, примерно 20 пъти, примерно 10 часа езия, 10 часа с тура. И тук ти идва риск реварда. Ако играеш с 2 към 1, 10 уина и 10 загуби, ти си на плюс 10%, ако рискуваш по 1%. Това трябва да е наясно всеки един. Така че, когато трейдваш, мисли за сет от трейдове, а не за конкретния. Тоест, дори е този пример с daily opening. Да, имаме сетъпа, да, имаме probabilities в наш favor, обаче спазвай си риск менеджмент, спазвай си правилата. Това е бизнес, това е нещо, което знаеш, че едно е по-вероятно да се случи от друго. И ти реално трейдваш вероятността, ти не знаеш какво ще стане този трейд. Това, което казвам, нужно е един човек да те инвалидира. Не знаеш дали ще вържи или няма да вържи, обаче знаеш от 20 такива трейда, че ще изкараш пари от тях. Просто гледай един сет от трейдове, а не гледай един конкретен трейд. Тоест, примерно, ако този сетъп не ти проработи първия път, не ти проработи втория път, не се съмнявай в него. Просто знай, че от 20 пъти ще направиш пари. И това е много важно. Същото нещо се аплайва, да кажем,
примерно Golden Pocket Valeria. Примерно. Плюс или без хоризонта. Ако имаш, да кажем, Valeria Low и Golden Pocket, и ако имаш Bullish Divergence, съвсем спокойно влизаш на Long. Може да не ти вържи този път, но знаеш, че на 20 такива трейда ще изкараш пари. С това предполагам всички тук сме наясно. Така ли? Аз това го разбирам, да. Да. Окей. Да. Така, относно трейдинг стратегията. Така. Това, което аз бих препоръчал, е всеки да си прецени някакъв сетъп, който да вземе и да се направи 20 трейда с абсолютно същите параметри. Примерно да кажем, ретрейсментите купуваш при Golden Pocket с VWAP, при uptrend, примерно. И примерно таргет е 1 to 1 или 1.618, нещо подобно. И да видиш кои сетъпи за теб работят, какво работи за тебе, какво не работи за тебе, да се използва някакъв минимален риск, примерно с 1 долар за тези 20 трейда. И след като минеш това нещо, ще видиш какъв win процент че имаш и ще видиш какво мога да промениш. Сега, трябва да си направиш конкретни правила и систематика, т.е. когато цената направи X, аз ще направя Y, колкото е по-симпъл, толкова по-добре. Имайте на предвид, че това, което е голямата така психологическа бариера, е когато се стърва се играят с равни пари. Okay? Ако това нещо всеки може да го прави с 1 долар, т.е. примерно, измисля си параметрите, знае какво иска да направи и прави един сет от 20 трейда и т.е. рискува по 1 долар на трейд и от тези 20 трейда има win rate примерно 75% с този сетъп, той няма да има причина да не може да го направи с 10k или с 100k. Най-важното според мен е човек да си изгради дисциплина, систематика и да ги следва. Не са ти нужни 20 стратегии, не са ти нужни индикатори, нищо не ти е нужно. Нужно ти е да знаеш кои сетъпи от 20 трейда ще направиш пари. Това ти е най-важно. Така че имайте го това на предвид. И реално според мен е да кажем, ако на тези въпроси ги имаш тези неща, направи това. Намали си волюма. Направи това. Виж какво работи, виж какво трябва промениш. Вече оттам си билдваш self-confidence, в смисъл като имаш тази самоувереност, оттам вече тръгваш другите неща. Сега, относно, има така, много се говори в публичното пространство, ние тук в групата не го коментираме това, обаче в публичното пространство има един въпрос. Каква е тайната? Сега, първото нещо, което искам да кажа е, че ако не минеш през някакъв болезен процес на изграждане, дисциплина, система, знания, подготовка, до никъде не стигнеш. И всеки един, който е про-трейдер, ги е минал тези неща. В смисъл, всеки един го е правил, примерно е това, което казвам с тези сетове. Всеки ги е правил тези сетове, всеки знае кое ще му изкара пари, всеки си знае win percentage, всеки знае какво е трябвало да промени. Т.е. сега някои неща трябва да се променят, но да. Та, всеки трябва да мине през това нещо, за да има търговия без страх или overconfidence. Т.е. Ако трейдваш нещо, което ти не си тествал сам самичък и не знаеш по какъв начин функционира, ти най-вероятно, ако имаш 3 поредни загуби, ще имаш страх. Или ако имаш 5 поредни победи, ще си overconfidence и си някакво, че си increase на сайза и ти го increaseваш сайза и те връща обратно на 0. Това е най-важното нещо, трябва да си има на предвид. Сега, когато имаш сетъп пред теб, мисли за този сетъп като серия от трейдове, а не само за този конкретен. Примерно това, което казах, най-простия пример е да купуваш Golden Pocket Retracement и с VWAP при uptrend. Или да ги шортваш при downtrend. Това е най-простия пример. И рано когато правиш нещо подобно, ти знаеш, че серия от 20 трейда, 13 или 14, ти ще си стигнеш таргета, но останалиш без стоп аузнат. Трябва да мислиш за сериите от трейдове, които ще направиш, а не за този конкретен. И затова пак казвам, риск менеджмента трябва да е приоритет. Който има риск менеджмент, който да е адекватен, ще влезе в топ 10%. Наистина, ако имаш адекватен риск менеджмент, ти влезеш в топ 10%. И също така да вметна, относно индикаторите, окей? Okay? Понеже има такива много теми, дори тук в сервера се коментирах някой път.
примерно да кажем, е това нещо относно страха или overconfidence, да кажем, примерно губиш 3 поредни трейда и си някакво... Голяма част от хората го има това нещо. Загубих 3 поредни трейда, какво да правя, май ще адна някой индикатор. И примерно адне Market Cipher, примерно. Само че реалността е, че който индикатор да ползваш няма да ти се отрази по абсолютно никакъв начин. Няма да ти каже нещо, което не виждаш и няма да ти промени сетъпите, които взимаш. Това всеки трябва да е наясно. Който индикатор да имаш, няма да ти промени сетъпите, които взимаш. В смисъл, няма да лонгваш value area high и няма да шортваш, примерно, golden pocket, като си в uptrend. Примерно. Няма да ги правиш тези неща. Нали, индикаторите не ти променят нищо. Няма най-добър индикатор, винаги ще има загуби. И затова пак се връщам на тази тема, където хората не приемат риск. В смисъл, винаги ще имаш загуби. Това пак казвам, гледай сериите от редове, не само този конкретен. Не си променя нещата, които знаеш, че работят. Така да го кажа. Някой да има въпроси по тези неща. Аз имам един въпрос, който мисля, че до голяма степен по тези неща. Можеш ли да дадеш някакъв съвет за това как по-ефективно да менеджваме деня, когато мислим за повече от един сетъп едновременно? Дай ми пример. Това, примерно при мен е, че аз от вече няколко месеца трейдвам горе-долу един и същи сетъп с реални пари и си траквам нещата и се подобрявам постепенно, но установявам, че ако се опитвам да трейдвам и втори или трети вид сетъп, да го търса и да трейдвам или единия или другия, въпреки че имам време, ми става много трудно да ги държа в главата си. Примерно аз съм пробвал Open Drive да правя и подобно нещо с VLAP, не с Daily Open. И тогава почва да ми се смесва единия сетъп, а другия тип сетъп и тогава това почва да прецаква и двата. Случва ли ти се и до тебе такъв тип проблеми и как го превъзмогваш? Да, ами така, да започна там. Първо, този сетъп, който ти имаш трябваш известно време, profitable ли е? Да, profitable е, не е много profitable, но постепенно се подобрява. То е просто взимане на ликвидност от уиковете с тряпнати трейдери. Окей, добре, след като е profitable, защо ти трябва нещо друго? Защото не се случва толкова често, колкото ми се ще да се случва. Примерно аз по-скоро бих искал да правя поне по един трейд на ден, съответно успешен или неуспешен, а този сетъп не ми формира средно един трейд на ден. Или примерно го формира, но в този момент примерно съм излязал, спя, ям или whatever, и тъй като е low time frame го изпускам. Да. Разбирам. Ами виж сега, значи по принцип това да гледаш някой сетъп е малко double sword. Защо? Примерно и при мен се случва. Дори вчера гледам един сетъп на EURUSD, гледам един сетъп на NASDAQ, гледам един сетъп на ES и гледам един сетъп на Bitcoin. И това го нещо го гледам едновременно. И съм някакво... Николчо, what the fuck правиш, брат? Кое ще вземеш? И някакъв такъв въпрос ми се върти в главата, съм някакво майната му, взема ги всичките. Окей? Супер, взимам ги всичките. Сега в момента, ако бях взел само един, ще тях да бъда много по-профитабъл, ако не бях взел всичките. Има и на предвид, че и аз трейда, който съм взел е на... Чакай сега една секунда, да го изобразя, за да стане малко по-ясно. Значи представи си, така да го кажа, хващаш EURUSD, това го имам и на скриншот, хващаш EURUSD от тази точка тук, в момента е тук. Okay? Това носи е тотри, това носи башлова. На ES хванал си башлова. На NASDAQ хванал си башлова. Абсолютно перфектни трейдове, в смисъл няма нито една грешка. Проблема обаче е, когато менажирам примерно аз няколко трейда, какво се случва? При самото взимане на профи, да кажем например при NASDAQ, проблема беше вчера, нали, казвам си моят личен експириенс, много обичам да подкрепям по този начин нещата. Примерно при мен проблема беше вчера, окей, супер ентри, но реално повечето профит аз съм взел е тук. Бързах да взема профит. То защото менажирам няколко трейда едновременно. И реално вместо да кажа, вместо примерно риск халвар да ми е, да знам, това беше 1 към 5, 1 към 4,5, нещо такова, вместо да ми е такъв риск халвар, да аз го свалям на 2. Тук си очаквал, че маркет структурата ще продължи надолу, предполагам. Стигаш до там. Не, сетъпа беше, сега ще го покажа. Сетъпа беше, това беше сетъп. В смисъл, опа, чакай. Да. Е това.
11874, окей? 11874 и реално лоу е 11872. В смисъл, буквално перфектното ентри, няма абсолютно никаква грешка. И също така си бях предвидил тейк профита на 12143. 12143, мога видим, че баш него се реджектва. Та реално чисто като като риск reward се пада по този начин. Но към 6 примерно. Но вместо да ми бъде такъв риск reward, защото менеджирам някоя позиция едновременно, той спада на това. Да. И реално за мен е фикса, за мен е лично, при всеки ще е различно, но моят фикс е да се фокусира на една позиция. Не две. Една. Не три, една. И нали, има на предвид, че колкото и да е опитен човек, винаги ще има някакви грешки. Просто най-простият пример за фокус. Ако си разпереш ръката напред и си погледнеш пръстите, моля се фокусираш еднакво на петте пръста едновременно. Невъзможно, освен ако не си, да я знам, супермен. На единия мога да се фокусираш едновременно, но няма как и на петте. Та също нещо се аплайва и за трейдинга, няма как да правиш някои неща едновременно. Но фикс е просто да избереш какво точно да правиш. Ако един асет имаш няколко сетъпа, ако не са конфликтни един с друг, окей. Но ако са конфликтни, лошо. Случая при тебе... Трябва да преценя дали са конфликтни или не, защото аз го правя само върху BTC. И сега почвам да си мисля, защо просто в началото на деня да не проверявам дали няма един от тия три open сетъпа. Сега малко по-добре ги разбрах ти, като ги обясни. Ако го има, трейдвам го него. И вече ако ми излезе другия сетъп, евентуално мога да си го взема или не, но знам, че съм взел това нещо. Което като че ли е по-смислен. Тоест имам два варианта за сетъп, само върху BTC, което ми дава повече поле за изява в рамките на един ден, да имам поне един трейд. Да, абсолютно. Плюс това, между другото, на BTC, това, което съм забелязал при моята статистика, че всеки ден излиза трейдове. Всеки ден има някакъв сетъп. Да. Сега в момента, нали, има такива дни, дето има такива седмици, дето няма да има нищо, защото нищо не се случва. Но сега в момента има страшно много презентирани сетъпи всеки един ден. И той имам предвид сетъпи, да кажем, примерно имаш Golden Pocket с Valor и Bearish или Bullish Div. Това е супер сетъп. Примерно ако това нещо го оценявам от 1 от 10, това е сетъп, дето е с оценка 9. Това нещо ще го взема 10 от 10 пъти. Такъв тип сетъпи сега има в момента много. В смисъл, просто защото цената се движи, цената е динамична. Ако цената не се движи, няма да има такива възможности, но... Да, както беше зимата. Да, абсолютно, да, супер, супер пример. Да се върна... Да. Добре, разбрах, благодаря ти за отговора, това ми беше въпрос. Окей. Okay. Ето, какво е този диапазон? Какво мога трейдваш? Имаш три трейда тук за, нали, по-high probability трейд си имаш за 20 дена, имаш 5 или 4. Но до там нямаш други. Нали, точно в този период. Да, там беше гадно. Та фиксът ти на тебе според мен е просто да... Като трейдваш един асет е по-различно. Като трейдваш един асет е малко по-различно, но ако трейдваш няколко асета, тогава вече е по-тегъл. Но в смисъл, колкото и да са колерирани, пак менажираш няколко позиции. Тоест да кажем, ако до сега се занимава един асет, един сетъп, имаш един стоп-лос и два тейк профита, представи си това нещо по 4. Тоест имаш 4 стоп-лоса, 8 тейк профита. Просто всичко е хикс пъти повече, по-трудно, така да го кажа. Но фикса е просто да се фокусираш върху едно. Нали, дет се казва brick by brick. Туха по туха. Да, и е окей да се фокусираш върху единия асет и да се опитваш да правиш само върху него различни сетъпи, които не конфликтват. Да, абсолютно да. Това е най-добрият вариант според мен. Супер. Нали, пак да се върна, например, за вчера. Били са long сетъпи на EURUSD, ES, NASDAQ и BTC. Не са конфликтни, но просто са много. И нали, 4 трейда, 4 стоп-лоса, 9-10 тейк профита. И не е нещо, което лесно се менажира, особено психически. И ако вършиш и други неща. Нали, ако вършиш само това, по някакъв начин може да се опреш. Но ако имаш други неща на главата, не е много лесно.
Но... Да, това е мнението. Нали, надявам се да ти дадох някакъв отговор. Да, да, абсолютно. Мерси. То винаги има нещо на главата, което излиза. Затова е хубаво човек да гледа и swing trade-ове да прави. Тогава много по-лесно да се менажира. Чрез alert. Ми, то зависи какво имаш предвид swing trade-ове, да. Честно казвам. Ами, смисъл да не си толкова зависим от скалповете. Защото скалповете те държат постоянно под напрежение, някой път може да те държат и в нощна сесия. Примерно... Зависи от скалпа, нали? И зависи как го менажираш. Да, да, абсолютно да. Но според мен, знаеш какво, това зависи до човек. Защото, примерно, аз лично, аз съм много по-комфортабъл да влезна, си направя кинтите и да излезна. Не искам да имам swing trade. Не ми влияе на мене добре на психиката. Смисъл, казвам си директно. Не искам да имам swing trade. Просто защото седа и се чуя какво да направя като стане хикс. Какво ще стане, да. Да, не ми е комфортно. Има го този момент. Има го момента, чуденето. Айде бе, що не тръгна в моята посока, колко време го чакам? Айде, тук една седмица вече стои. Има го този момент. И другото е, че бързо получаваш обратна връзка. Тия 20 реда, де трябва да ги направиш, да направиш 20 скалпа за 20 дена, ще разбереш, че имаш статистика, кое работи, кое не. А ги направи като 20 swing трейла. Да, но другия проблем е при свинговете, че ти рано пак имаш примерно от риск reward. На свингове риск reward ще бъде средно 1 към 2, 1 към 3. Обаче преш такъв тип трейд може би 2 пъти в месец, в добрия случай 2 или 3 пъти в месец. Ако преш дейт трейдове, ти мога би преш те на ден. Според мен лично, трети подхожда на начин на живот, трети подхожда на психиката, трябва да правиш това, което ти е комфортабло. На този принцип съм аз. На мен лично много ми допадна Николът. Това сетъп, който го обясняваш по-рано, с компаундинга, където компаундваше посоката на тренда на няколко пъти, но заради различни причини. Макар че основната е, че сме в тренда. За кое точно? Дай ми пример. Ами, трендинг дей, където беше влезнал от previous value area в имбаланса, на daily open се беше упряло за support. И после нагоре, и дето ги обсъждахме тия 4 потенциални входа, от които 2 бяха с нисък волюм, първия и четвъртия бяха с висок. И моето впечатление остана, че там всички са валидни, но идеята за всеки един е по принцип е различна. В първия случай имаме точно daily open-а, точно тук. Във втория случай... Тук имаш мини golden pocket. Да, мини golden pocket. Ама ти както ги чертаеш, те още не са... Да, добре, оправо се на тях и това ти е причината. Ето, точно това искам да кажа, значи при първия вход имаме daily open стратегията, при втория и при третия вход нарочно исках и обемите да видим, няма обеми, обаче има пък друга стратегия на базата на golden pocket. И при последния вход, който е четвъртия уик, там пък има волюм. Ето. Да, но той волюм излиза при този уик, който е за нагоре. Е този уик. А, да. Който е това. И не забравяй, че тук също той отчита на тия golden pocket, че маркет структурата вече се променя. Да. Което му е много ключово. Това му е най-силния confirmation. Да. Къде се променя? Защото тя върви в тренда и т.е. Стана въпрос, че, нали, примерно, нещо прекъснах, кажи. Да, точно беше тръгнал да казваш. За, примерно, като zoom outнеме, примерно на 15-та минута, на 15 минути ще изглежда по този начин. Къде само, че вече на мини на 5 минута имаш, опа, имаш low, high low, high low, high low и тук правиш мини highs. Да. Да. Т.е. маркет структурата си продължава да се нагоре. Да. Възходящ трен. Mm-hmm.
не се променя. Не можах да разбера, но става просто четвъртата маркет структура, ако гледаш интернал между 8 часа хайчето, да, разбрах. Да. И това, ако погледнеш фрактално, тогава вече да. Което всъщност е отново нова причина да се вземе трейд, която е различна от daily opening. От първата стратегия, която говорим. Тук всъщност взема 4 трейда заради 3 различни причини. Първият трейд заради Open Test Drive, втори и третия трейд заради Golden Pocket, там се добавя. Предполагам, Никола, там се добавя, ако си взел ли си профит до там, за да добавиш, или просто си добавя, защото знаеш, че си в трендинг? Аз лично бих отварял нови. В смисъл, не бих компаундирал, отварял нови, да. Добре. Някои хора, примерно, като затворят тейк профит едно и са затворили 40%, с 20%, т.е. половината от тия 40%, са готови да влизат отново. Еми, честно казвам, аз лично къде бих взел профит, бих ето като филна този баланс. Филна ли го? Окей. Да. Няма да взема тук. А ето, имбаланс е още една причина, точно така. Затова винаги казвам, гледайте контекста. За мен би било супер полезно, ако има нещо като готов чит-шит с тези всичките неща, за които да се гледа, и да се гледа малко роботизирано. Има ли го? Има го, играеш го. Няма ли го? Няма. И затова ми беше много полезно да ги минем тези всичките неща и да ги изкоментираме този начин. Аз се опитам да си ги систематизирам. Във връзка с това, Крис, аз бих предложил процедурно следното. За тези Open Setup-и, понеже е много хубаво да се направят малко упражнения плюс малко обратна връзка. Никола, ако ти си окей, може да направим следното. Тези, които сме събрали тук в групичката за сесията, примерно следващите 2 седмици, всяка сутрин един от нас да поглежда какво се е случвало от Daily Open-а до сега и да написва, може и в BTC чата, съвсем кратък анализ, без сетъпи, без трейдове. Това и това и това се е случило, има го тоя сетъп, има го той и тоя кейс. Ако на тебе не ти е проблем да кажеш просто да, правилно е, не е правилно. Защото така с практика вече ще го разберем най-добре. Ако и другите сте съгласни. За наша полезност, стига Никола да има възможност. Да, да ни прави ревю. Да, като вните, които мога, ще го направя, смисъл, нали, не е някакъв проблем. Аз така си гледам Daily Open всеки ден. По принцип гледаме ние същите неща всеки ден, така че не ме бърка особено. Добре, може по принцип, ако окей, може да се задава, да, като трейдинг questions. Да. Супер. Да, и ако някой види нещо, мога да пише, нали, в трейдинг questions и да пита. Ако някой няма въпроси, мога минем към другата част. Да, о, има и друга част. Да. Извинявай, ако те забавих. Не. Реално то е много симпл. По какъв начин аз бих си проделил нещата, ако е сега почвах. И примерно да кажем, сега съм влезен в групата. Примерно. Сега влезен в групата, какво правим? Стъпка 1, да разбера сетъпите, които са възможни. Стъпка 2, да тествам сетъпите по този начин, който ви обясних. Този пример. Това нещо го тествам. Виждам какъв уинрейт процент има. След това виждам кое мога да промена. И рано там се изгражда моя edge. И вече на база моя edge, тогава вече слагам реални пари. Но това, което най-рано бих подредил, стъпка 1 учене, стъпка 2 тест с демо, не с реални пари, или това с $1. И рано това се прави, за да мога да се бил на конфиденса. Вече оттам се слагат реални пари. Това, което забелязвам, че много хора, примерно, нали, нямат план, не знаят по какъв начин да ги подредят нещата. Реално това е най-добрият начин да се подредят и най-оптималният. Дори примерно, окей, минал съм го това нещо, имам хубав сет, знам кое работи, кое не работи, но примерно почвам с реални пари, губа пари. Проблема в случая би бил, ако съм с по-голям volume size, отколкото ми е комфортно. Много важно човек да трейдва с толкова, колкото му е комфортно.
не е нужно, това не е състезание, това си е маратон, дето е важно да си long term тук, в смисъл не е... Е, сега примерно си блонаш акаунта, нали, правил съм го тоя номер, не е готино, но... Пак казвам, то си е маратон, не е състезание, то е много важно, ако имаш някакъв проблем с P&L-а, намали volume size-а, ако знаеш, че сетъпите ти работят, не ги промени. Не промени това, което е външно, промени това, което е вътрешно. Тоест вътрешно може да промениш volume size, да ти намали прешъра психически. Може да... Примерно това, което казвам с фокуса, този пример, който дадох, моя личен пример от вчера. Нали, фокуса да се намали. Винаги ще има нещо. В смисъл, ние сме хора. Нали, не си мислете, че ако ще е от 5 години да си в това нещо, няма правиш грешки. Всеки си прави грешки, без значение от колко време. Важното е, като има нещо, то да се фиксне, а не да се игнорира. Така че по такъв начин ги бих подредил нещата. Най-важното нещо е относно фокуса, според мен. Да не си фокусиран на някои неща едновременно. Нали, не само за тренинг. Нали. Не мисля, че е удачно човек, примерно, да има, да е следна ситуация. Да управлява един бизнес, да има около него дете, което, нали, седи дърпа го и го занимава и той да се опитва да трейдва в същото време. Нали, те три неща, ако ги прави едновременно, няма да стане. Нали, примерно, според мен, човек като трейдва, трябва да има спокойно около него, да няма какво да го закача отстрани, да няма кое да му взима от вниманието. Нали, примерно като бизнес, или като дете, или като публично място. Нали, просто такива примери давам. Но е важно човек, да, когато трябва да му е спокоен. И да няма някакви вътрешни конфликти. Под вътрешни конфликти визирам тези неща. Това е вътрешен конфликт. Окей. С две думи, ако трябва да се върнем към как би подредил нещата, първата точка е учене, втората точка е тестваш ги с реални пари, но малки нещата, и ги тестваш докато видиш, че си профитабл и онези въпроси, като тръгнеш да им отговаряш, видиш, че там всичко е точно. Психологически са изчистени нещата. Mm-hmm. Ясно. Да. И плюс това бих имал доверие малко повече на себе си, колкото да гледам други неща. Тоест, първо това, което забелязвам, това, което трябва да имате напредвид. Така. В групата, в смисъл в групата, има секции. Okay? Имаме Jason, Каспар, Торов, Char Champions, PTL, Бобчо, Palm Beach, така нататък. Няма значение. Не се фокусирайте върху това те какво казват. Фокусирайте се върху това, което вие мислите, че ще стане. Защото трейдинга е соло гейм. В смисъл да, нали, могат да дадат някакъв бияс, могат да дадат някакво мнение, но трейдинга е соло гейм. P&L се зависи от вас. Вие сте хора, дето може да го направят, вие сте хора, дето могат да го провалят. Нали, примерно това, което е интересно при тях, е да гледаш примерно стримовете, а не примерно да влезеш в позиция и да влезеш и да се чуеш Даниел какво е написал. Чакай да видим. Yes. Не. Когато трейдваш, бъди наясно с това, че е соло гейм и не се надявай на някой друг да ти оправи нещата. В смисъл, показвам го това нещо, защото в групата се продава информация на други трейдери. И не се залъгвайте по тяхна информация. В смисъл, не казвам, че е грешна, казвам, че дават много хубава информация, не казвам нищо лошо, казвам, че трябва да слушате себе си. Нищо друго не казвам. Когато влезете в позиция, нямайте вторични мисли. Той човек какво е написал, той човек какво мисли за това, той човек какво мисли за онова. Не. Чудете себе си, питайте себе си, нали, на тези въпроси, които ви казвам. Задайте си тези въпроси, които ви казах. Тези. Това са въпросите, които трябва да се задаваш. А не Даниел какво е написал или Торус какво е написал. Просто го казвам, за да мога всеки да е наясно за това нещо. Ясно. Да, общо взето това е за днеска. Нали, благодаря ви за вниманието. Ако някой има някакви въпроси за нещо, сега е момент. Аз имам един бърз въпрос за връзка с по-бързото научаване на неща.
Можеш ли да споделиш, и аз би го изпратил това и като трейдинг question, но и така, че сме хванали момента. Кои са 10-те трейдинг сетъпа, които са ти най-висок приоритет и за които гледаш? Честно казвам, анализ на ситуацията, в която сме. Анализ на ситуацията, в която сме, и колериран трейдинг. Колериран трейдинг, какво имам предвид? Примерно, днес, какво съм направил? Днес имам един шорт от тук, бях стопна тук, забрах за евента в 1.15, ме стопна, е тук. Но след това набих реентри и реално, какво правя? Отварям и yes, само да го отворя тук. Yes. Така. Случая съм шорт на yes от тук, инвалидацията ми е то хай. И защо да не съм шорт на биткоин? Ако смятам, че yes ще върви надолу, в случая тук имам weekly open и golden pocket, е тук съм шорт. Да, имаше така лек пробив нагоре, но в крайна сметка това не беше нищо. Та, в крайна сметка, какво искам да кажа? Колериран трейдинг. Ако гледам, че yes е в resistance, ще гледам за шортове на биткоин. И в същото време тук формирахме един bearish div, който си спомня за тази ситуация. Главно колериран трейдинг. Ако едното е в резистенс, другото е в резистенс, взимам трейда. Също така, примерно аз какво гледам за в момента дали сме на ликвидно място, дали има възможност за някакъв сквиз, дали имаме абсорбация в момента. И примерно, когато влизам в някакъв сетъп, гледам за имбаланс в крайната точка на кендала. Намаляне или нарастване на отворен интерес вътре в кендала, когато пипаме дадения левел. И гледане на едните да надделят на другите. И след това вече следа само делта ордерите. Но конкретен сетъп не съм лимитиран към абсолютно нищо. В смисъл, ако нещо има 2 или 3 конфлуенса, взимам го. В смисъл, сетъпа ми е. Знам, че ще направя пари. В смисъл, дали ще им вържа на то сетъп или не, не знам. Нали? Но няма нещо, което ми е, как да кажа, любимо. Няма нещо, на което давам много голям риск. Да, разбира се, имам някакъв ранкинг, който е на принципа A, B и C. Като примерно на A сетъп рискувам 1%, B сетъп 0.5%, C 0.25%. И в зависимост от сетъпа, оценката му, такъв начин се разпределям риск. Вече от това зависи точно те неща, които изброих. Ликвидност, сквиз, абсорбация, конфлуенс, корелация. Тоест, ако DXY е на Golden Pocket като support и ES е на Golden Pocket като резистанс, че гледам за шорт на ES. Като сетъп, ако е само това конфлуенс, би бил с оценка C. Нали, защото има само един конфлуенс. Но няма нещо, което да ми е любимо, няма нещо, което третирам ги сравнително, нали, еднакво. Ако има достатъчно конфлуенс, го взимам. Няма нещо, което да ми каже не го взимай това, защото хикс или Z. Това е много интересно. Аз също имам един последен въпрос, малко относно управление на очакванията. Това, което гледам, че както и ти, така и много други трейдери, които трейдат, е интердей, и аз също взимаме сетъпи от порядъка на таргетираме 2R, 3R, че понякога и до 5R. И спокойно може да се прави поне един такъв сетъп на ден. И това, което гледах, е, че спокойно, ако човек печели дори само 60% консервативно от тия сетъпи, един капитал може да си направи 10x за около половин година, че малко повече, ако прави по един такъв трейд на ден и рискува примерно 1 или 2% от портфолиото. Та въпросът ми е, какво пречи на един успешен трейдър да продължи да си компаундва с win rate-а, с същите такива буквално експоненциални растежи и реално да стане едва ли не по-богат от Бил Гейтс за едни 3-4 години консистентно трейдване. Някак си не виждам човек, да кажем, като Гарет, който 20 години е бил успешен трейдър, да е най-богатия човек на света, както иначе би изглеждал математически с тия трейдове, както гледаме тук. Супер въпрос, следва, че го зададе. Сега веднага ти казвам, какъв е отговорът. Така, значи, примерно за мен. Веднага казвам. Аз съм човек, който ако, примерно, този месец си хитна таргета, примерно да кажем, ако този месец направя 20% на акаунта, спирам, семията. И да, разбира се, гледам да withdrawвам често, колкото мога по-често, и обичам да си харча, обичам да си ходя наляво надясно.
хората, които кътат пари и гледат да ги компаундват, доста често ги блоуват. Но е важно човек да според мен направи малко пари, излиза се, похарчи ги, нали, поглези себе си, поглези приятелите, поглези те хора около тебе. И вече оттам нататък пресни какво ще правиш. Но key point е, който е fragile с money, какво значи да си fragile с money? Това с компаундването не работи, защото повече хора, които го правят, са fragile, т.е. са чупливи относно тема пари. Okay. В смисъл, примерно мен не ми дрена, брат. В смисъл, преди... Че сега ще ти кажа какво беше, че забравих. Не миналия, по-миналия петък, съда си в Лондон и съм някакво бахти гадното време, сега ще вали. И някакво влезнах, купих билети за следващия ден за Испания, букнах билети, букнах това, букнах онова, хотел, бла-бла-бла, както и да е. Отивам, spend a few K, don't give a fuck, have some fun. И продължаваме напред. В смисъл, връщаш се на чарта, recharge-нат, с нова енергия, готов да правиш повече, мотивиран си, знаеш за какво го правиш. Ако седях в къщи и се чудех, окей, хитнали сме таргите, какво правим? Ами нищо, май ще ходим да гледам аватар. Е, бати тъпото човек, в смисъл, за какво съм ги направил тези пари? Да. Много е важно човек да, като има да харчи, okay? С трейдинга по този начин работи. Имаш, иди похарчи малко, да ще се върнеш на чарта рефрешнат. Не е нужно да си чуплив на тема пари. Аз съм на това мнение. Хората, които са чупливи на тема пари, ги кътат и се опитват да ги компаундват, се изиграват лоша шега, в повече случаи. Защото хората, които се връщат, да кажем, примерно, отишъл съм, похарчил съм малко както и да е, върнал съм се речарджен с нова енергия и съм мотивиран да го правя това нещо с нови сили. А не, да я знам, сякаш на сила става, кои компаундваш, поне при мен. Добре, т.е. да, очевидно ограничението е нещо, което сам човек си налага, но дори в този случай просто математиката е такава, че ти можеш да направиш едни 10к на 100к за 6 месеца, просто следвайки тия сетъпи, които всички гледаме тук, след това да похарчиш 10% от тия 100к за да речарджнеш едни 10к и след това се връщаш и за 6 месеца, пак правиш по 10. От 90к става 900к. Не смятам, че е реалистично. Не смятам, че не е реалистично. Не смятам, че е реалистик експектейшн. Стигаш големи суми, в които примерно почваш да се дъниш на сетъпите и ти пада уинрейта, защото парите са големи. Да, в повечето така става. Но според мен... Или слипеджа те прецаква или нещо такова. Да, според мен... Не се дъниш, те ексченджовете те прецакват. И затова и хора като Даниел, например, като направи доста голяма сума пари, доколкото знам почти милиард, беше когато беше в пика си. Брат, обаче Даня... той сега този милиард е редуциран. Искаш ли да кажа какво? Кажи, сега ще ти кажа, кажи, че те прекъсваш. Ще довърша, да, и после ти ще разкажеш. Дори такива хора, като дръпнат много, на базата на правилни трейдове, на всичко, което ти говориш, Веско, в един момент ексченджовете почват да им пречат. И то страшно много, защото ексченджовете по принцип, не знам дали го знаете, но играят срещу потребителите. В много, защото те са основните маркетмейкъри или имат маркетмейкъри, които работят за тях да им създават ликвидити. Тия маркетмейкъри трябва да са profitable и са profitable от около 10% от хората. Така че ти дори да си сред тия 10%, почват да ти бавят транзакции, почват фидовете да не са ти точни и така нататък. И затова никъде не успяват големите и добрите трейдери да има едно ниво, откъдето вече игрите стават по-мръсни. Ясно, стигнеш ли примерно 10 милиона, ти слагат акаунта в специална групичка и почват да те... Слагат ги в специална групичка, да. И ако не искаш да си в специална групичка, трябва да почваш да правиш прекалено много различни трейдове на прекалено много брокери. Това, което преди малко си говорихме, точно дето Никола го обясняваше, че фокусът ти не може да бъде вече на... Не си толкова продъщивен. Точно ли в Astro FX курсовете го показва много добре с... с едно отворено портфолио, дето трейдва. Добре, да разкажа за това портфолио. Понеже
Чичо Данчо такъв резултат не е постигнал. Това е най-големия рекорд, който прави някога. Шон Ли, Personal 5K Challenge. Депозит 4600. Така, тия 4600, гейновете са 7500%. За какъв период става това? Така, значи, от 30 май 2018 до юни 2018 и overall гейновете не са 7400%, а в пика си са 17000%. Ако гледаме това като баланс, от 5K стават 600K. Два месеца. Да. Или един, за един месец. Ами от юни до 20 дена всъщност. 30 дена, извиняй. Да. Да, за 30 дена пича прави и това си, нали, MyForexBox, това си е legit. Като цяло е тук долу, нали, може да се видят всичките статистики, това си е напълно legit. Реално историята хитва ги и след това, това което казваш и ти, брокерът трябва да играе срещу него. Тоест, примерно, е тук, ако му погледнем трейдовете, Това се вижда на чарта всъщност. Ами, че сега ще ти кажа конкретно. Ето тук в е този момент, GBP, JPY, даже спомням историята, той разказва шонката. Даже Стания знае 100%. Тогава, когато трябва да ги отваря, дали беше тук или беше на втората страница, да, на EURUSD и на GBP JPY, брокер играе срещу него. Тоест, те лайдват спреда, за да му ударят стоп лос. И те като лайдват спреда, му ударят стоп лос и те рано те пари, те не ги вадат те. По принципите те пари, които идват от те брокери, които се занимават с Forex, те идват от банките. В смисъл, примерно, Traders Domain, това брокер, само че когато има payout, той не излиза от Traders Domain, той излиза от банката. Примерно HSBC. И за да не губи банката пари, се обажда на домейна, ей, тоя пич прави пари, отвоете му спреда или там го лайднете, особено ако е през уикенда. И филма приключва. Та, точно това, което казваш ти, Хрис, смисъл, това си е 100% така. Да, да. Според мен е legit. Това е отговор. Да, legit expectation според мен е да правиш по 5% на седмица. 5% на седмица да. Е напълно да, реалистичен. Да, това е expectation. Да, трябва да си на земята, смисъл не мога да очакваш, че правиш 20% седмица. Поне според мен е, да знам, може аз така да си мисля, long term не е реалистично. Примерно той, примерно шонката като главния му баланс в main FX акаунта му е примерно 10 милиона. Тия 6-тинка, тия 5-тинка да ги е извадил за 10 милиона, това са колко? От 10 милиона 5-тинка. 5%. Да. В смисъл, той сега направи 5% за един месец, просто трейдва малко повече. В смисъл, да знам, 100 трейда направи за този един месец. Та чисто психологически той вече знае как да борави и това реално го избутва. В смисъл, като знаеш как да боравиш психологически, вече е малко по-друго. Нали, ние го виждаме от 5K, че ги дига на 700K, обаче той на 10 милиона акаунта пак си направи 500K. В смисъл, при едното направи просто 7000%, при другото направи 5%. Е, тук първите му трейдове са за по 200, 200, 500, просто за да има някаква почва на която да застъпи. Да, това действително е аутлайър, който обаче добре презентира това, което и Крис казва. Но това, което кажеш, при 5% на седмица, ако компаундваш седмично, за 50 седмици те нексваш. И то... Точно така излиза, че първата година 10K към 100K, втората 100K към 1 милион, третата 1 милион към 10 милиона и ето за 5 години влизаш в Бил Гейтс територията. Да, ма се прави, примерно Шон Ли, той така се направи парите. Да. Даниел и той така се направи парите. Просто това идва след определени years of experience. В смисъл не идва на втората или третата година. Създават едни нереалистични очаквания на трейдерите и те поради тия очаквания рискуват повече, панират се повече и не успяват да спечелят чисто психологическата битка с пазарите. Да, да, абсолютно да. Защото е тотално нереалистично очакване. За мен моят таргет е да остана на пазара. Колкото може по-дълго. Абсолютно. Който създава очакване да бъде
за 6 месеца да си направи прямо TNX, почти сигурно ще фалира. Плюс това... Един на милион няма да фалира за 6 месеца. Да, най-важното според мен е да outperform на 6 S&P. Това е. Вече ти останеш на пазара, останеш на пазара, почти сигурно си outperformнал. Да. S&P, почти сигурно си outperformнал банки и всичко. Да, това е. Това е реалността. Само да знаете, момчета, че ще се спре записа, че вече приключиме. За да спре записа да не стане.